11. Вечерта Били седи до Алис на дивана. Тя изглежда добре с черните панталони и раирената блуза. Когато изключва телевизора и казва, че трябва да поговорят, тя го поглежда оплашено. За нещо лошо ли? Били свива рамене. Сама ще прецениш. Алис го изслушва внимателно, без да откъсва от него изумения си поглед. Когато той приключва, го пита. Наистина ли би го направил? Да. Те трябва да си платят за онова, което са направили, но това не е единствената причина. Мъже, които са направили такова нещо веднъж, ще го направят пак. Възможно е дори да не си първата. Голям риск ще поемеш. Опасно е. Били си мисли за пистолета в нощното шкафче на Дон Дженсън и отвръща. Не е чак толкова опасно. Не ги убивай. Не бива да го правиш. Обещай ми, че няма да ги убиеш. Тази мисъл дори не му е минавала през ум. Те трябва да си платят, но също така трябва да си вземат поука, а ако са мъртви, няма как да се получат. Няма да ги убия. Джак и Ханк не ме интересуват особено. Не те се правеха, че ме харесват, и не те ме поканиха в апартамента. Били си замълчава, но той се интересува от Джак и Ханк, ако наистина са участвали, а от видяното онази вечер е сигурен, че поне един от тях се е включил. Вероятно и двамата. Искам обаче Трип да си плати, заявява Алис и го хваща за ръката. Искам да се почувства наранен. Това май означава, че съм лош човек. Това означава, че си нормален човек, казва Били. Лошите хора трябва да си плащат за постъпките. А цената трябва да бъде висока. Глава 16. 1. Чувахме ожесточени престрелки и експлозии в други части на града, но докато не стана мазалото, в нашия район в Джулан беше сравнително спокойно. Прочистихме първите три къщи в нашия сектор, Лима, без проблеми. Две от къщите бяха празни. В третата имаше едно момче, което не беше въоръжено, нито носеше колан с експлозиви. За всеки случай го накарахме да си съблече блузата. Изпратихме го в полицейския участък с двама военни, които отиваха нататък с други пленници. Знаехме, че момчето вероятно ще се върне на улицата до вечерта, защото в участъка ги пускаха бързо. Извади късмет, че остана живо, защото все още бяхме разярени от смъртта на Алби Старк. Дин-дин дори го взе на мушка, но големият клев бутна дулото надолу и му каза да остави хлапето на мира. Следващия път, когато го видим, ще носи автомат Калашников, възрази Джордж. Всичките трябва да ги избием. Шибани хлебарки. Четвъртата къща беше най-голямата на улицата, цяло имение. Имаше куполовиден покрив и вътрешен двор с палми за сянка. Несъмнено това беше бърлогата на някой богат бунтовник. Имението беше опасено с висока циментова стена, изпъстрена с рисунки на деца, играещи с топка, скачащи на въже и тичащи под погледите на няколко жени. Като че ли ги гледаха одобрително, но беше трудно да се разбере заради забулените им лица. Недалеч от тях стоеше мъж. Преводачът ни Фарид каза, че той е мутавин, представител на религиозната полиция. Жените гледат децата, обясни Фарид, а мутавинът гледа жените, за да не правят нищо, което може да предизвика поход. Всички много се радвахме на Фарид, защото акцентът му звучеше така, сякаш е от Травърс Сити, Мичиган. Много от преводачите незнайно защо имаха произношение като от Мичиган. Тази картина означава, че Алатфал, децата, идват тук да си играят. Значи е весела къща, предположи Чепа. А, не ги пускат да се веселят в къщата, отвърна Фарид. Само на двора. Чепа завъртя театрално очи и се подсмихна, но никой не се разсмя на глас. Все още си мислехме за Алби и как всеки от нас можеше да е на неговото място. Хайде, момчета, поткани ни тако. Да влизаме. Подаде на Фарид мегафона с надпис «Добро утро, Виетнам», изписан с маркер отстрани и му каза «Две». От спомените за Фалуджа го изтръгват опуркането на Алис надолу по стълбите. Тя нахлува в апартамента с развята коса. Някой идва. Поливах цветята и видях кола да спира на алеята. Щом зърва изражението й, Били не губи време да я пита дали е сигурна, а става и отива до прозореца. Дали Дженсън са се прибрали по-рано? Угасих телевизора, но си бях направила кафе и целият апартамент мирише на него, а на шкафа в кухнята има чиния. Пълна е с трохи. Ще разберат, че някой е влизал. Били открехва пердето. Не би могъл да види пристигналата кола, ако тя бе спряла навътре, от този ъгъл е невъзможно, но тъй като е паркирал в южана в края на алеята, сега има видимост.
Вижда син джип с удръскана врата. За миг не може да си спомни къде е виждал този автомобил, но се сеща тъкмо преди шофьорът да слезе. Мъртън Рихтер е агентът по недвижими имоти, който му е дал апартамента под найем. Заключи ли вратата? Били вирва брадичка към тавана. Алис поклаща глава с уплашен поглед, но все пак това може да не се окаже проблем. Може да не се окаже проблем дори Рихтер да натисне бравата и да надзърне в апартамента, когато никой не отговори на почукването му. Нали Дженсън го бяха помолили да им полива цветята? Но е възможно Рихтер да идва при него, а той не си е сложил перуката, да не говорим за изкуствения корем. Облечен е с тениска и късите спортни панталони. Входната врата се отваря и двамата чуват как Рихтер влиза. Повръщеното е почистено, но дали няма да усети някаква миризма? Не са отваряли вратата, за да проветрят фоайето. На Били му се иска да изчака и да види дали Рихтер ще се качи на втория етаж, но знае, че не бива. Пусни компютрите. Той размахва ръка в посока на ефтините машини Олтек. Господи, Рихтер не се качва по стълбите, а слиза към сутерена. Ти си ми племенница. Само това има време да каже. Затваря рязко капака на своя лаптоп, изтичва в спалнята и затваря вратата. Когато влиза в банята, където изкуственият корем виси на закачалка на вратата, чува как Рихтер чука. Алис ще трябва да отвори, защото брокерът е видял колата на алеята и знае, че в къщата има някой. Когато Алис му отвори, той ще види млада жена, на половината на годините на Били, насинена и още задъхана от тичането надолу по стълбите. Само че Рихтер няма да си помисли, че е тичала за здраве. Лоша работа. Били си слага корема на кръста, за да затегне колана, но изпуска катарамата и коремът пада на пода. Той го вдига и опитва отново. Този път успява да вкара каиша в катарамата, но го стяга прекалено силно и не успява да завърти приспособлението отпред дори когато си глътва корема. Щом разхлабва каиша, проклетията пак пада. Били си удря главата в мивката, вдига корема, казва си да се успокои и закопчава каиша отново. Завърта с мъка корема отпред. Когато се връща в спалнята, чува гласове. Алис се кикоти. Само че звучи нервно, а не развеселено. Мамка му, мамка му, мамка му. Били нахлузва панталони и облича суичера, от една страна, защото е по-бързо, отколкото риза с копчета, и от друга, защото Алис е права, дебелите хора си мислят, че с размъкнати дрехи изглеждат по-слаби. Русната перука е на бюрото. Той я грабва и я нахлупва върху черната си коса. В хола Алис отново се разсмива. Били си напомня да не се обръща към нея по име, защото може да се е представила на Рихтер по друг начин. Поема си дълбоко въздух два пъти, за да се успокои, лепва усмивка на лицето си с надеждата, че ще изглежда засрамен, сякаш са го хванали, докато е бил по нужда в туалетната, и отваря вратата. Я, имаме гости. Да, казва Алис. И се обръща към него с усмивка на лице и неприкрито облегчение в очите. Господинът каза, че си взел апартамента под найем от него. Били се намръщва, все едно се опитва да си спомни и се усмихва, сякаш се е сетил. О, да, господин Рикър. Рихтер, поправя го брокерът и протяга ръка. Били я стисва и продължава да се усмихва, докато се опитва да разгадае какво си мисли Рихтер. Не успява. Но Рихтер несъмнено е забелязал синините по лицето на Алис и смущението й. Те се набиват на очи. А неговата длан потна ли е? Сигурно. Бях в. Били посочва неопределено към спалнята и банята отвъд нея. Разбира се, разбира се, отвръща Рихтер. После поглежда към екраните на ефтините лаптопи, на които се виждат предварително заредените сензационни статии, чудодейните ползи от плода Акай, два невероятни съвета за изглаждане на бръчките, лекарите призовават да не ядем този зеленчук, вижте как изглеждат днес тези деца актьори и пита. С това ли се занимавате? Като допълнителна работа. Изкарвам си хляба основно с поддръжка на компютърни системи. Пътувам много, нали, скъпа? Да, потвърждава Алис и отново се кикоти нервно. Рихтера поглежда косо и по очите му Били разбира, че каквото и да му е казала тя, докато той се е мъчил да си сложи изкуствения корем, брокерът вярва, че е племенница на Долтън Смит, колкото вярва, че луната е направена от сирене. Интересно, казва Рихтер и се навежда с присвити очи към екрана, на който тъкмо се сменя статията за опасния зеленчук царевица, която всъщност не е зеленчук, с статия за най-прочутите неразкрити убийства с случая на Джон Бене Рамзи начело. Много интересно. Изправя се и се оглежда.
Апартаментът изглежда много уютно. Али се поразтребила, но иначе апартаментът изглежда досущ, като в деня, в който Били се е нанесъл. Какво обичате, господин Рихтер? Дойдох само да ви предупредя. Рихтер, принуден да се върне отново на работна тема, приглажда вратовръзката си и се усмихва професионално. Консорциумът Southern Endeavor е купил складовете отзад на Pond Street и къщите, колкото са останали тук, на Pearson Street. Включително тази. Възнамеряват да построят нов мол, който да оживи района. Били се съмнява, че моловете могат да оживят каквото и да било в епохата на интернета, включително себе си, но си замълчава. Алис видимо се е успокоила, което е добре. Аз ще отида в спалнята и ще ви оставя да си поговорите по-мъжки, казва тя, влиза в съседната стая и затваря вратата. Били пъхва ръце в джобовете и се поклаща на пети, при което изкуственият корем изпъква малко повече през суичера. Планират да съборят складовете и къщите, това ли искате да кажете? Включително тази къща. Да, но разполагате с 6 седмици, за да си намерите ново жилище. Рихтер го казва така тържествено, сякаш му прави огромна услуга. Боя се обаче, че срокът няма да бъде удължен. Преди да се изнесете, ми оставете адрес, на който да ви върна сумата от депозита. Рихтер въздъхва. Сега трябва да отида да съобщя и на семейство Дженсън. С тях ще е по-трудно, защото живеят тук отдавна. Не е работа на Били да му казва, че Дон и Беверли без друго ще си търсят ново жилище, само че навярно ще го купят, а няма да го наемат, когато се върнат от круиза. Казва му обаче, че те ще отсъстват по-дълго и той им полива цветята. Тоест, племенницата ми ги полива. Много добър съсед сте. А момичето е много мило. Рихтер облизва устни, може би само за да ги навлажни, но може би и по друга причина. Имате ли телефонен номер, на който мога да се свържа с семейство Дженсън? Да. В портфейла ми е. Бихте ли ме извинили за момент? Разбира се. Алис седи на леглото и го поглежда с ококорени очи. Пребледняла е, при което синините изпъкват още повече. Какво? Пита го с поглед. И загазили ли сме? Били вдига ръка и я размахва леко във въздуха. Спокойно, спокойно. Взима си портфейла и се връща в хола, като си напомня да се движи като дебел човек. Рихтер се е навел над един от ефтините лаптопи, подпрял е ръце на коленете си, вратовръзката му виси като спряло махало, и чете за чудодейното въздействие на авокадото, най-съвършения зеленчук в природата, макар в действителност да е плод. За миг Били обмисля сериозно да преплете пръсти и да стовари ръце като чук върху тила му, но тогава брокерът се обръща, а Били само отваря портфейла и изважда листче. Заповядайте. Рихтер изважда тефтерче от вътрешния си джоб и си записва номера с сребрист молив. Ще им звънна. Ако искате, може аз да им се обадя. Разбира се, разбира се, но все пак аз трябва да им позвъня. Част от задълженията ми е. Извинявайте за безпокойството, господин Смит. Ще ви оставя да. Хвърля бърз поглед към вратата на спалнята. Да правите, каквото там правите. Нека ви изпратя, казва Били, после снишава глас и добавя, бих искал да поговорим за. Кимва към спалнята. Не е моя работа, човече. Живеем в 21 век. Знам, но не е каквото си мислите. Качват се по стълбите до фоайето. Били изостава малко, като се прави на задъхан. Трябва да поотслабна. Като всички нас, отвръща Рихтер. Горкото момиче. Дъщеря е на сестра ми Мери, обяснява Били. Съпругът на Мери я напусна преди една година и тя се хвана с един нещастник. Запознали се в някакъв бар. Боб някой си. Тормози момичето и го бие, понеже не му дава, ако се сещате за какво говоря. Ясно. Рихтер гледа през входната врата, сякаш няма търпение да се върне в колата си. Може би думите ми го смущават, мисли си Били. Или просто иска да се махне по-далеч от мен. Има и друго. Мери е доста избухлива и не обича да й дава тъкъл. Знам го този тип жени, отвръща Рихтер, без да откъсва поглед от вратата. Много добре ги знам. Племенницата ми ще остане тук за една седмица, може би десетина дни, докато на сестра ми мине, после ще я върна и ще си поговорим за Боб. Ясно. Желая ви успех. Рихтер се обръща към Били и му подава усмихната ръка. Усмивката изглежда искрена. Рихтер може би му е повярвал.
От друга страна, може просто да е впрегнал актьорските си способности, сякаш животът му зависи от това, защото може би си мисли, че го грози опасност. Били стисва ръката му твърдо. Рихтер възкликва. Жени, не можем с тях, но не можем и да ги застреляме извън пределите на щата Алабама. Шегува се, затова Били се разсмива. Рихтер пуска ръката му, отваря вратата и се обръща. Виждам, че сте си обръснали мустаците. Стъписан, Били попипва с два пръста горната си устна. В бързината е забравил да си сложи мустаците, но може би така е по-добре. Мустаците са коварни, прикрепят се с специално лепило, а ако ги беше залепил накриво или беше размазал лепилото, Рихтер щеше да разбере, че са фалшиви и да се зачуди какво, по дяволите, става тук. Писна ми по тях да полепва храна, отговаря Били. Рихтер се разсмива. Били не може да прецени дали се смее на сила. Възможно е. Напълно те разбирам, човече. Напълно те разбирам. Рихтер слиза по стълбите, подтичвайки към надраскания си джип, привел рамене, може би защото сутринта е студена, а може би защото очаква Били да го застреля в гръб. Помахва му преди да се качи в колата. Били също му маха. После слиза на бегом в сутерена. 3. Били казва. Днес ще посетя насилника ти. Утре изчезвам от града. Алис вдига ръка пред устата си, но я пуска, когато показалецът ти докосва подутия и нос. Божичко! Той позна ли те? Съмнявам се, но е наблюдателен и забеляза, че вече нямам мустаци. Господи! Мисли си, че съм ги обръснал, тъй че няма проблем. За сега. Мога да рискувам и да остана тук най-много още един ден. Ти каза ли му някакво име? Бренда Колинс. Най-добрата ми приятелка от гимназията. Ти. Не, не съм споменавал името ти. Наричах те просто моята племенница. Казах му, че гаджето на майка ти те бие, защото отказваш да спиш с него. Алис кимва. Добре си го измислил. Това би обяснило синините. Но не означава, че ми е повярвал. Едно е да чуеш някаква история, друго е да видиш с очите си. Той видя дебелак на средна възраст с пребито малолетно момиче. Алис надига обидено глава. При други обстоятелства щеше да е смешно. На 21 съм. Пълнолетна съм. По баровете искат ли ти лични документи? Ами. Били кимва красноречиво. Може би. Казва Алис, ако искаш да. Потърсиш сметка на трип, е по-добре да не чакаме до утре. Май е по-добре да отидем веднага. 4. Били я зяпва, изумен, че е използвала множествено число. А по-лошото е, че Алис го гледа така, сякаш това се подразбира. Мили Боже! Възкликва той. Ти наистина страдаш от Стокхолмски синдром. Не страдам, защото не съм заложница. Можех да избягам от апартамента на Дженсън по всяко време, трябваше само да сляза тихо по стълбите. Ти нямаше да забележиш, защото докато пишеш, не забелязваш нищо. Сигурно е права, мисли си Били. Също така. Алис го изпреварва. Ако исках да избягам, щях да го направя още първия път, когато излезе. За да ми купиш противозачатъчно хапче. Тя се смълчава за момент, после добавя, освен това му се представих под фалшиво име. Защото те е страх. Алис клати отривисто глава. Ти беше в другата стая. Можех да му кажа шепнешком, че ти си Уилям Съмърс, стрелецът, убил онзи човек пред съда. Щяхме да излезем и да се качим в колата му още преди ти да си си сложил това. Тя го смушква с пръст в изкуствения корем. Не може да дойдеш с мен. Би била пълна лудост. Въпреки това идеята започва да се просмуква в главата му като вода в суха почва. Алис не може да дойде с него чак до Вегас, но ако успеят да измислят някаква история, за да запазят самоличността на Долтън Смит, която в момента е сериозно застрашена, тогава може би. Би могъл да заминеш сам, ако обаче не закачаш трип и приятелите му. Защото ако нещо им се случи, ще заподозрят мен. Няма да се оплачат в полицията, но може да решат да ми отмъстят. Били едва сдържа усмивката си. Алис го манипулира, при това много ловко и съобразително. Изглежда напълно различна от повръщащото изпаднало в несвяст момиче, което е измъкнал от канавката и което понякога получава панически атаки нощем. Според него тази промяна е за добро. Освен това е права, каквото и да направи на тримата негодници, те ще се досетят, че е заради нея. Разбира се, ако е единствената жена, която са изнасилили миналата седмица, което е много вероятно.
Да, казва Алис, като го гледа изпод вежди и продължава с манипулацията. Явно ще трябва да ги оставиш ненаказани. Защо се усмихваш? Радвам ти се. Приятелят ми тако би казал, че в теб има нещо по-така. Не знам какво означава това. Няма значение. Но онези тримата ще си платят за стореното. Трябва само да помисля как. Алис пита. Да ти помогна ли да събереш багажа, докато мислиш? 5. В крайна сметка Били сам събира багажа. Не му отнема дълго. В куфъра му няма място за новите и дрехи, но намира найлонова торба с дръжки от Барнси Нобъл на горния раф в гардероба в спалнята и слага вещите и в нея. Занася всички лаптопи Олтек, натрупани на купчинка, до фюжена. През това време Алис отива в апартамента на семейство Дженсън с кърпа и препарат за почистване и избърсва всички повърхности. Обръща специално внимание на дистанционното на телевизора, което и двамата са пипали, и не забравя ключовете на лампите. Когато се връща в мазето, Били и помага да избърше апартамента, като почистват особено старателно банята, крановете, душа, огледалото, лоста на туалетното казанче. Отнема им около 1 час. Мисля, че сме готови, казва тя. Ключът за апартамента на Дженсън къде е? Господи, още е у мен. Сега ще го избършай. Какво да правя с него? Да го пъхна ли под вратата? Аз ще отида. Били занася ключа горе, но първо влиза в жилището, за да вземе рюгера на Дон Дженсън. Пъхва го в колана си под изкуствения корем. Широкият суичър го скрива. Револверът е скъп, струва поне 500 или 600 долара, а Били няма толкова пари в себе си. Оставя 2 банкноти от по 50 долара и 1 от 100 заедно с бележка. Взех ти пистолета. Ще изпратя остатъка от парите, когато мога. По-скоро ако може. Какво обаче ще стане с Дафни и Уолтер? Дали ще умрат от жажда на перваза на прозореца? Като Ромео и Жулиета на растителния свят. Глупаво е да се тревожи за тях, когато има толкова по-сериозни грижи. Тревожа се, защото Беф им е дала имена, мисли си той. Пръсва ги с вода още поведнъж за късмет. После докосва задния си джоб, където рисунката на Шанс Фламингото продължава да стои сгъната. Когато се връща в мазето, изважда телефона на Алис от джоба си и го дава. Сменил е сим-картата. Тя го взима и го поглежда укорително. Не съм го изгубила. Бил е у теб. Нямах ти доверие. А сега вярваш ли ми? Да. Освен това скоро ще трябва да се обадиш на майка си. Иначе ще се разтревожи. Прав си, ще се разтревожи, отвръща Алис. После добавя с нотка на огорчение. След 1 месец, например. Въздъхва. Добре, какво да й кажа? Намерила съм си другарче, с което ядем пилешка супа с фиде и гледаме черният списък, така ли? Били се замисля, но не му хрумва нищо. Алис междувременно се усмихва. Знаеш ли какво, ще й кажа, че съм напуснала колежа. Тя ще ми повярва. Ще й кажа, че заминавам за Канкун с приятели. И на това ще повярва. Наистина ли? Да. Били си мисли, че тази единствена думичка обобщава напълно отношенията между майка и дъщеря заедно с сълзите, обвиненията и затръшнатите врати. Помисли върху подробностите, казва той. Сега трябва да тръгваме. 6. От магистралата има 2 изхода за Шерод Хайтс и 2 обрамчени от ресторанти за бързо хранене, бензиностанции и мотели. Били казва на Алис да се оглежда за мотел, който не е част от верига. Докато тя чете табелите, той измъква рюгера от колана си и го пъхва под седелката. При втория изход Алис посочва мотел Пенни Пайнс и го пита дали е подходящ. Били отвръща, че ще свърши работа. С 1 от кредитните карти на Долтън Смит плаща за 2 съседни стаи. Алис чака в колата, което му напомня за старата песен на Amazing Creed и сестрето разреден романс. Занася от багажа си в стаите. Били изважда лаптопа от чантата, оставя го на единствената маса в стаята, която се клати и трябва да й се пъхне нещо под единия крак, закопчава чантата и я намята през рамо. За какво ти е чантата? За покупки. Трябва да напазарувам. А и с нея изглеждам добре. Като професионалист. Какъв е телефонният ти номер? Алис му го казва и той го записва в телефона си. Знаеш ли адреса на апартамента, в който живеят онези тримата? Трябвало е да й зададе по-рано този въпрос, но е бил зает. Не знам номера, но помня, че се намира в Landview Estates на шосе 10. Там е последната спирка на автобуса преди да обърне на летището.
Алис го хваща за ръкава и го завежда до прозореца. Посочва. Почти съм сигурна, че Landview Estates са онези три сгради отляво. Трип живее, заедно с другите двама, в блокса. На третия етаж. Точно така. Не помня номера на апартамента, но е в дъното на коридора. Входната врата обаче се отваря с код, а не видях кои числа набра той. Тогава не ми се струваше важно. Ще намеря начин да вляза. Били се надява да е прав. Той е специалист по оръжия, а не по проникване в сгради с модерни охранителни системи. След като напазаруваш, ще се отбиеш ли тук? Не, но ще държим връзка. Тази нощ тук ли ще спим? Не знам. Зависи как мине. Алис го пита дали е сигурен, че иска да го направи. Били отвръща, че е сигурен, което е самата истина. Идеята май е лоша. Напълно възможно, но Били възнамерява да изпълни заканата си. Негодниците трябва да си платят. Ако ми кажеш, че не искаш, няма да ходя при тях. Вместо това Алис го хваща за ръката и я стисва. Дланта е студена. Пази се. Той излиза, но посредата на коридора спира и се връща. Забравил е да я пита още нещо. Чука на вратата и Алис отваря. Как изглежда Трип? Тя изважда телефона си и му показва негова снимка. Направих я вечерта, когато ходихме на кино. Мъжът, който е сипал нещо в чашата и я е изнасилил заедно с двамата си приятели, а после я е метнал в стар микробус все едно е буклук, държи кутия с пуканки и се усмихва. Очите му искрят. Зъбите му са бели и равни. Прилича на актьор от реклама за паста на зъби. Добре. А другите двама? Единият е нисък и луничав. Другият е много по-висок и мургав. Не помня кой беше Джак и кой беше Ханг. Няма значение. 7. Молът на летището е недалеч от мотела. От едната му страна има Уолмарт, по-голям дори от магазина в Мидот. Били заключва колата заради пистолета под предната седалка и отива да пазарува. Лесно намира маска. Хелоуин е чак след няколко седмици, но по магазините изкарват празничните украси много по-рано. Купува евтин бинокъл, пакетче свински опашки, тънки ръкавици, пасатори кутия с препарат за почистване на фурни. Навън двама полицай, истински, а не от охраната на мола, пият кафе и обсъждат моторни лодки. Били им кимва. Добър ден. Те също го поздравяват с кимване и продължават разговора си. Били върви като дебел човек, докато не се отдалечава достатъчно през паркинга, после забързва крачка към фюжена. Прехвърля пистолета и покупките в чантата за лаптопа и изминава 2 км до Landview Estates. Комплексът е сравнително луксозен, идеален за необвързани млади купонджи, но недостатъчно луксозен, че да има пропуск с охрана от пенсионирани полицай. По това време на деня паркингът пред блок се почти празен. Били спира срещу входа, сваля изкуствения корем и чака. След 20-тина минути на паркинга спира спортна Kia Stinger и от нея слизат две млади жени, натоварени с торби с покупки. Били вдига бинокъла. Момичетата отиват до входната врата и натискат няколко копчета на клавиатурата, но едното е застанало така, че му скрива гледката и той не успява да види цифрите. След още 20-тина минути пристига мъж. Но не от онези, които Били търси. Този е на повече от 50. Той също застава така, че Били не вижда клавиатурата, което прави бинокъла безполезен. Няма да стане, мисли си той. Би могъл да се пробва да влезе след някой от обитателите на блока, бихте ли задържали вратата? Благодаря. Но този номер вероятно действа само в филмите. Също така по това време на деня няма много хора. Едва двама души са влезли за последните 40 минути, а нито един не е излязъл. Били нарамва чантата за лаптопа и заобикаля сградата отзад. Първото, което вижда на по-малкия допълнителен паркинг, е микробусът. Сега може да прочете стикера на капака – Grateful Dead са тъпанари. Освен ако микробусът не е повреден, което не е изключено, значи поне едно от копелетата си е вкъщи. От лявата страна на врата, която сигурно служи за сервизен вход, има два големи контейнера за буклук. Отдясно има стол и ръждясала масичка с пепелник на нея. Вратата е открехната и подпряна с тухла, защото е от онези врати, които се заключват, щом се затворят, и на хората, излезли да изпушат една цигара, не им се занимава да я отключват всеки път, когато се прибират вътре. Отива до вратата и надниква през процепа. Вижда пуст, слабо осветен коридор. Чува се музика, Аксел Роуз вие добре дошли в джунглата. На десетина метра от входа има отворени врати отляво и отдясно.
Музиката идва от тази отдясно. Били влиза и минава бързо по коридора. В подобни ситуации трябва да си придаваш целенасочен вид. Стаята отляво е перално помещение с няколко перални и сушилни, работещи с монети. Вратата отдясно води към мазето. Долу има някой и припява на песента. И не само пее. Били не го вижда, но вижда сянката му, а сянката танцува. Някой, сигурно домакинът на сградата, си почива малко от работата, която е слязал да свърши, да поправи някой ключ за осветлението или да потърси кутия с боя, за да си фантазира, че участва в Dancing Stars. В дъното на коридора има голям товарен асансьор с отворени врати и тапицирана с донапрен кабина, но на Били и презум не му минава да го използва. Шахтата му несъмнено свършва в мазето и когато въжетата се задвижат, танцуващата сянка ще чуе. Отляво на асансьора има врата с надпис «Стълбище». Били се качва на третия етаж и спира на площадката. Там разкопчава ципа на чантата. Слага си ръкавиците и маската. Пъха свинските опашки в джоба на панталоните си. Хваща Рюгера с лявата ръка и флакона с препарата за почистване на фурни в дясната. Открехва вратата към малкото фоайе и надзърта. Празно е. Както и коридорът. Отляво има един апартамент, отдясно друг, а в дъното трети. В него трябва да живеят съквартирантите и изнасилвачи. Тръгва по коридора. До вратата има звънец, но вместо да го натисне, Били чука силно. Изчаква 1-2 секунди и тропа отново, още по-силно. Чуват се приближаващи стъпки. Кой е? Полиция, господин Донован. Той не е вкъщи. Аз съм съквартирантът му. Няма значение. Отваряй. Мъжът, който отваря вратата, е мургав и е с поне 15 см по-висок от Били. Алис Максуел е най-много 1,65 м и при мисълта за този изполин надвесен над нея Били се вбесява. Какво? Съквартирантът зяпва, когато вижда мъж с маска на Мелания Тръмп и чанта за лаптоп на рамо. Сваляй гащите, казва Били и го напръсква в очите с препарата за почистване на фурни. 8. Джак или Ханг, който и от двамата да е този, отстъпва залитайки и бърше трескаво очи. Пяна се стича по бузите му и капе от брадичката му. Спъва се във възглавница пред плетен стол с висока облегалка и козирка, май ги наричат шезлонги за бунгала, и пада назад. Холът със сигурност е на ергени, смек двуместен диван, тях със сигурност ги наричат любовно кресло, пред голям телевизор. Има кръгла маса с лаптоп на нея и бар под голям прозорец с изглед към летището. Били вижда как един самолет излита и е сигурен, че ако мръсното копеле би могло да го види, би си пожелало да е на борда му. Били затваря входната врата с трясък. Мъжът крещи, че е ослепял. Не си ослепял, но ще ослепееш, ако бързо не си измиеш очите, затова ме слушай внимателно. Изпъни ръце напред. Не виждам. Не виждам. Джак или Ханг се въргаля по мокета. Не изпъва ръце, опитва се да седне, а е твърде едър и не бива да бъде подценяван. Били оставя чантата и го ритва в корема. Мъжът изпъшква. Пръски пяна се разхвърчават и падат по мокета. Не ме ли чу? Изпъни ръце. Той изпъва ръце с стиснати очи и ярко червени бузи и чело. Били кляка, събира китките му и ги завързва с свинска опашка, преди мъжът на пода да се усети какво става. Има ли някой друг вкъщи? Били е почти убеден, че няма никого. Ако има, виковете щяха да го накарат да дотича бързо. Не, Боже, очите ми горят. Ставай. Джак или Ханг се изправя с мъка на крака. Били го сграбчва за раменете и го обръща към коридорчето, водещо до кухнята. Марширувай. Джак или Ханг не марширува, а тръгва с залитане и размахва ръце пред себе си, за да не се блъсне в нещо. Дишането му е ускорено и тежко, но не се задъхва като Алис. Няма нужда да го учи да пее първия куплет от Пикникът на мечетата. Били го блъска, докато катарамата на панталоните му се удря с дрънкане в мивката. На чучура има приставка с душче. Били пуска водата и насочва струята към лицето на Джак или Ханг. Той също се намокря, но няма нищо. Дори се освежава. Пари. Още пари. Ще ти мине, казва Били и наистина ще му мине, но дано не е твърде бързо. Готов е да се обзаложи, че слабините на Алис също са парили силно. Може би още парят. Как се казваш? Какво искаш? Сега пък плаче. Трябва да е на 25-26 години, висок и поне 100 кила, реве като бебе. Били притиска пистолета в кръста му. Това е пистолет, затова не ме карай да повтарям. Как се казваш? Джак.
Почти крещи младият мъж. Джак Мартинес. Моля те, не ме убивай, моля те. Да отидем в хола, Джак. Били го бута пред себе си. Седни на шезлонга. Виждаш ли го? Малко. Изплаква Джак. Всичко ми е размазано, мамка му. Кой си ти? Защо? Сядай. Вземи ми портфейла. В него няма много пари, но Трип държи няколко стотачки в стаята си, в най-горното чекмедже на бюрото, вземи ги и си върви. Сядай. Били хваща Мартинес за раменете, завърта го и го бутва на шезлонга. Столът е окачен с въжена кука за тавана и започва да се люлее, когато тялото на мъжа се стоварва върху седалката. Мартинес поглежда Били с кървясалите си очи. Поседни малко и вземи се стегни. Набара до кофичка след има салфетки. Платнени, а не хартиени, много хубави. Били взима една и отива при Мартинес. Не мърдай. Мартинес седи неподвижно и Били избърсва от лицето му последните остатъци от пяната. После отстъпва назад. Къде са другите двама? Защо питаш? Аз задавам въпросите, Джак. Твоята задача е да отговаряш, ако не искаш нова порция пяна в очите. Или куршум в коляното, ако ме раздразниш много. Разбрали? Да. Чаталът на панталоните му е потъмнял. Къде са? Трип отиде до окръпна среща с дипломния си ръководител. Ханк е на работа. Продавач е в Джозбанк. Какво е Джозбанк? Джозефа. Банк, магазин за мъжки. Ясно, сещам се. Какво е окръп? Общински колеж на Ред Блъв. Трип кара магистратура там. По история. Пише дипломна работа за Австралийско-Унгарската война. Били понечва да обясни на този идиот, че Австралия няма нищо общо с Унгарската революция от 1848 година. Но защо да си прави труда? Дошъл е да му даде друг урок. Кога ще се прибере? Не знам. Май спомена, че срещата му е в два. След това може да се отбие за кафе, понякога така прави. Сигурно за да свали някоя барманка. Особено ако е новодошла в града и иска да се запознае с някое мило момче. А? Били го ритва в кръка. Ритникът не е силен, но Мартинес изкрещява и столът отново се разлюлява. Люлеещ се стол за трима любители на купоните. А Ханк кога ще се прибере? Той свършва работа в 4. Защо? Били вдига шишето с препарата за фурни. На Мартинес би трябвало все още да му е размазано пред очите, но явно вижда достатъчно, защото млъква. Ами ти, Джак, как си изкарваш прехраната? Търгувам с акции. Били отива при лаптопа на кръглата маса. По екрана вървят числа, повечето зелени на цвят. Събота е, но все някой по света търгува, защото парите никога не спят. Микробусът зад блока твой ли е? Не, на Ханке. Аз карам Мазда. Микробусът повреден ли е? Да, гарнитурата на главата изби. Тази седмица той ходи на работа с моята кола. Магазинът, в който работи, е в мола на летището. Били придърква обикновен стол до шезлонга и сяда срещу Мартинес. Мога да те оставя на мира, Джак, но само ако ме слушаш. Ще слушаш ли? Да. Когато съквартирантите ти се приберат, трябва да си крутуваш. В никакъв случай не бива да ги предупреждаваш. Основно имам работа с Трип, но ако предупредиш него или Ханк, ще те сполети онова, което съм приготвил за Трип. Разбираш ли ме? Ясно ли ти е? Да. Били изважда телефона си и се обажда на Алис. Тя го пита дали е добре и Били отговаря утвърдително. В момента съм при един тип на име Джак Мартинес. Той иска да ти каже нещо. Били протяга телефона към Джак. Кажи, че си мръсно долно лайно. Джак не възразява, може би защото го е страх, може би защото в момента се чувства точно така. Били се надява, че дори един търговец на акции може да си вземе поука. Аз съм. Мръсно долно лайно. Сега и се извини. Извинявай, казва Мартинес в слушалката. Били взима телефона. Алис като че ли плаче. Казва му да внимава и Били и дава дума. Затваря и насочва вниманието си към мъжа с почервенялото лице на шезлонга. Знаеш ли за какво се извини току-що? Мартинес кимва и Били решава, че това е достатъчно. 9. Седят и чакат. Мартинес казва, че очите му още парят, тъй че Били намокря друга платнена салфетка на мивката на бара и му избърсва лицето, като отделя специално внимание на очите. Мартинес му благодари.
Били си мисли, че мъжът в крайна сметка ще си възвърне дебелашкото самочувствие, но няма нищо против, защото си мисли и че Мартинес повече никога няма да изнасили жена. Вече е реабилитиран. Към 3:30 някой спира пред вратата. Били застава зад нея, като първо поглежда Мартинес и вдига пръст пред устните на маската с лика на Мелания. Мартинес кимва. Трябва да е Трибдонован, защото на Ханк му е рано да се прибира. Ключът се завърта в ключалката. Донован си подсвирква. Били държи пистолета за дулото и го вдига високо. Донован влиза и продължава да си подсвирква. Изглежда много млад и стилен с марковите си джинси и къс кожен шлифер, образът е довършен съвършено с дипломатическо куфърче с монограм в ръката му и каскет, килнат небрежно върху тъмната му коса. Той вижда Мартинес да седи на шезлонга с вързани ръце и под свиркването секва. Били пристъпва напред и го удря с дръжката на пистолета. Не много силно. Донован залита напред, но не пада като хората по телевизията, когато ги ударят по главата. Вместо това се обръща с ококорени очи, вдигнал ръка към тила си. Били вече е насочил дулото към него. Донован поглежда ръката си. Под ланта има петно кръв. Удари ме. По-добре от онова, което направи на мен, обажда се недоволно Мартинес, почти като в комедиен скетч. Защо носиш маска? Събери си ръцете в китките. Защо? Защото ако не го направиш, ще те застрелям. Донован събира ръце в китките без повече възражения. Били затъква пистолета отпред на колана си. Донован се спуска към него, но Били го очаква. Отстъпва в страни и засилва Донован още повече със здраво блъсване, при което той се удря в затворената врата и надава вик. Били го сграбчва за яката на модния кожен шлифер, навярно купен от Джозефа. Банк, дръпва го назад и го препъва с крак. Трип пада по гръб на пода. От носа му тече кръв. Били се навежда над него, като първо премества пистолета на Дон Дженсън отзад на колана си, за да не може Донован да го грабне, после изважда една от свинските опашки. Събери си ръцете в китките. Не. Носът ти кърви, но не е счупен. Събери си ръцете, за да не го счупя. Донован събира ръце. Били ги завързва и се обажда на Алис, за да й съобщи, че е заловил двама и остава само третият. Не й дава да говори с Донован, защото Донован не изглежда готов да се извини. За сега. 10. Трип Донован седи на дивана и не спира с опитите да заговори Били. Казва, че знае защо е дошъл, но каквото и да му е разправила онази Алис, не е вярно, а са само небивалици, за да се оправдае. Тя била наточена, искала го, получила си го и се разделили като приятели, точка по въпроса. Били кимва сговорчиво. Закарали сте я до тях. Точно така, закарахме я до тях. С микробуса на Ханк. Донован извръща нервно очи. Той притежава онази вълшебна комбинация от чар и сладкодумие, която е действала безотказно, откакто се помни, и очаква да подейства дори на натрапника с маската на Мелания Тръмп, само че този конкретен въпрос никак не му харесва. Защото означава, че натрапникът знае. Не, любовната машина е счупена и е на паркинга отзад. Били не казва нищо. Мартинес не казва нищо, а Донован не вижда изражението на съквартиранта си, което гласи здравата си е загазил. Донован е съсредоточил цялото си внимание върху Били. Това Мак Про ли е? Той кимва към чантата за лаптопа на пода. Страшна машинка, човече. Били си мълчи. Поти се в пластмасовата черупка на маската и няма търпение да я свали. Няма търпение да приключи с тази работа и да се разкара от тази противна ергенска квартира. В 5:15 в ключалката отново се превърта ключ и пристига третото малко прасенце, дребен и издокаран шопар с черен костюм с жилетка, подчертан с вратовръзка, червена като кръвта по бедрата на Алис Максуел. Ханк не създава проблеми. Вижда кръвта по лицето на Донован и подутите очи на Мартинес и когато Били му казва да си протегне ръцете, възразява само по задължение и се оставя да го вържат. Били го завежда до кръглата маса. Събрахме се, обявява той. Всички сме си по местата с усмивки на лицата. В бюрото ми има пари, казва Донован. В моята стая. Има и още нещичко. Първокласна кока, човече, осмичка. И аз имам пари, обажда се Ханк. Само $50, но... Той свива извинително рамене. На Били почти му става симпатичен. Нелепо е, като се има предвид какво е извършил, но все пак е истина. Кожата под очите му и около устата му е побледняла от страх, но се държи и се прави на смел. Знаете,
че не става въпрос за пари. Казах ти. Започва Донован. Той знае всичко, Трип, обажда се Мартинес. Били се обръща към Ханг. Как ти е фамилията? Фланаган. А микробусът зад блока, любовната машина. Твое, нали? Да, но е повреден. Гарнитурата на главата. Е избила, знам. Но миналата седмица е бил в движение. Закарали сте с него Алис до тях, след като сте приключили с нея, нали? Не казвай нищо. Изсъсква Донован. Ханг не му обръща внимание. Кой си ти? Да не си и гадже? Или брат? Леле майчице? Били си мълчи. Ханг въздъхва задавено. Знаеш, че не сме я закарали до тях. Какво и направихте? Донован. Не казвай нищо. Явно това е вероюто му в момента. Съветът му е лош, Ханг. Просто ми разкажи и ще си спестиш много болка. Оставихме я. Оставили сте я. Така ли му викате? Добре де. Изхвърлихме я. Но, човече, тя можеше да говори. Знаехме, че има телефон и пари за такси. Говореше. А адекватно ли говореше? Пита Били. Можеше ли да води разговор? Да не си посмял да излъжиш? Ханг не казва нищо, а се разплаква, което навежда Били на друга мисъл. Той се обажда на Алис. Не кара Ханг да заяви, че е мръсно долно лайно, защото сълзите му говорят, че вече е наясно с този факт. Кара го само да й се извини. Което той прави, при това искрено. Макар да е след дъжд, качулка. Били се обръща към Донован. Остана само ти. 11. Съквартирантите купонджии са оплашени. Никой няма да хукне към вратата, защото знаят, че натрапникът с маската ще ги хване. Били отива при чантата за лаптопа и изважда пасатора. Той представлява тънък цилиндър от неръждаема стомана, дълъг 20 см. Кабелът му е навит на спретната панделка, прихваната с две овити телчета. Ето върху какво размишлявам напоследък, казва Били. Мисля си, че мъжете нямат представа какво е да те изнасилят, ако самите те не са били изнасилени. На вас, господин Донован, ви предстои да добиете представа какво е да преживееш подобно нещо. Донован опитва да скочи от дивана, но Били го бутва обратно. Когато тупва на седалката, възглавниците издават пърдящ звук. Мартинес и Фланаган не помръдват, вперили облещени очи в пасатора. Сега искам да станеш, да си свалиш панталоните и гащите и да легнеш по корем. Не. Донован е пребледнял като платно. Очите му са по-облещени от очите на съквартирантите му. Били не е и очаквал да му сътрудничи веднага. Изважда пистолета от колана си. Спомня си за Пабло Лопес, една от жертвите, които отрядът е дал във веселата къща. Лопес голямата стъпка, който е знаел наизуст една от речите на мръсния Хари, която завършва така. Трябва да си зададеш следния въпрос. Усещам ли, че късметът е на моя страна? Е, усещаш ли късмета на своя страна, глупако? Били не я помни цялата, но това е основната идея. Този пистолет не е мой, казва той. Взех го назаем. Знам, че е зареден, но нямам представа с какви патрони. Не проверих. Ако не си свалиш гащите и не легнеш по корем, ще те прострелям в глезена. От упор. Така че трябва да си зададеш следния въпрос. Патроните обикновени ли са, или са с кух връх? Ако са обикновени, вероятно ще проходиш отново, но само след неописуема болка и дълга физиотерапия, при това ще куцаш до края на живота си. Ако са с кух връх, ще трябва да се сбогуваш с почти цялото си стъпало. Така че ето какво ти предлагам. Поеми риска или сваляй гащите. Ти решаваш. Донован започва да циври. На Били не му става жал, сълзите само го изпълват с желание да го удари през устата с дръжката на пистолета и да види колко от перфектните му бели зъби може да избие. Добре, нека ти обясня по друг начин. Можеш или да изтърпиш краткотрайната болка и унижение, или да влачиш крака си безжизнен до края на живота си. При условие, че не го ампутират, разбира се. Имаш 5 секунди, за да решиш. 5. 4. На три трип Донован става и си смъква панталоните. Пенисът му се е сгърчил като червейче, а топките му едва се виждат. Господине, налага ли се? Обажда се плахо Мартинес. Млъквай, прекъсва го Ханг. Заслужава си го. Ние сигурно също го заслужаваме. Обръща се към Били. Само да знаеш, че аз не си го пъхнах в нея, само се отрих в корема й. Свърши ли? Били знае отговора. Ханг навежда глава. Донован лежи на килима. Задникът му е бял, бузите – стиснати.
били коленичи до бедрото на проснатия мъж. Съветвам ви да не мърдате, господин Донован. Доколкото можете, разбира се. Бъди благодарен, че няма да включа това чудо в тока. Повярвай ми, обмислях го. Да ти го начукам, изплаква Донован. Единственият, на когото ще го начукат днес, си ти. Били допира основата на пасатора до дясната буза на Донован. Донован подскача и изсъсква. Мислех си да взема някакъв лубрикант, докато пазарувах, сещаш се, лосион за тяло, масажно олио, дори вазелин, но размислих. Ти не си използвал лубрикант Салис, нали? Освен ако не си си плюл в ръката, преди да й го натикаш. Моля те, не дай, изплаква Донован. Алис помоли ли те за същото? Едва ли, била е твърде неадекватна, за да говори много. Казала е обаче, не ме души. Вероятно е щяла да каже още много неща, ако е била в състояние. Е, започваме, не мърдай. Няма да те увещавам да се отпуснеш и да се насладиш на усещането. 12. Били не проточва дълго унижението, както първоначално е възнамерявал. Не му е приятно. После прави снимки на Трип и другите двама с телефона си. След като изважда пасатора от Трип, избърсва отпечатъците си и хвърля уреда. Цилиндърът се изтъркулва под кръглата маса, на която стои лаптопът на Мартинес. Останете си по местата. Почти приключихме, затова гледайте да не се издъните в самия край. Отива в кухнята и взима нож. Когато се връща, никой от тримата не е помръднал. Казва на Ханк Фланаган да протегне ръце. Ханк ги протяга и Били прерязва свинската опашка, с която са вързани китките му. Господине! Казва плахо Ханк. Паднала ви е перуката. Прав е. Русата перука лежи до дивана като умряло животно. Заек, например. Сигурно е паднала, когато Донован се е хвърлил към него и Били го е блъснал във вратата. Залепил я е, преди да тръгнат от апартамента в сутерена. Не помни, но явно не е. Не си я слага, защото така или иначе носи маска, просто я взима с лявата си ръка. Имам ваши снимки, но тъй като господин Донован е единственият с стърчащ от задника пасатор, той е звездата на шоуто. Съмнявам се, че ще се обадите в полицията, защото тогава ще трябва да обясните защо съм влязъл с взлом в апартамента, но не съм взел пари или ценности. Ако все пак решите да съчините някаква история, която не включва групово изнасилване, тази снимка ще се озове в интернет. С обяснение. Имате ли въпроси? Нямат въпроси. Време е Били да си тръгва. Може да свали маската и да си сложи перуката по пътя към площадката на третия етаж. Само че иска да им каже още нещо, преди да си тръгне. Чувства се длъжен. Първото, което му хрумва, е въпрос. Нямате ли сестри? Със сигурност имат майки, дори Били имаше майка, макар да не я биваше много като такава. Само че подобен въпрос би бил риторичен. По-скоро укор, отколкото урок. Казва им. Засрамете се. Тръгва си, сваля маската, докато върви с бърза крачка по коридора и я прибира в разкопчаната чанта за лаптопа. Мисли си, че всъщност не е много по-добър от тези тримата, присмял се хърбел на щърбел, но подобни мисли са безполезни. Когато си слага перуката и слиза на бегом по стълбите, си казва, че е такъв, какъвто е, и трябва да се възползва максимално от уменията, които има. Това не е много добро оправдание, но поне е някакво оправдание. Глава 17. 1. Алис явно го е чакала до вратата на стаята си, защото когато Били почуква, отваря веднага. И го прегръща. За миг той се стъписва и понечва да се отдръпне, но когато вижда наранения и поглед, също я прегръща. Ако не брои безсмислените мъжествени прегръдки от хора като Ник и Джорджо, отдавна не са го прегръщали истински. Тогава осъзнава, че греши, Шаниса Керман го прегръщаше. Нейните прегръдки бяха приятни, тази също е приятна. Влизат в стаята. Били е казал, че е добре, когато и се е обадил от колата на излизане от Landview Estates, но сега тя отново го пита как е и той пак и казва, че е добре. Успя ли да им дадеш урок? Да. И на тримата ли? Да. Да питам ли какъв точно? Никой от тях не се нуждае от посещение в болницата, но си платиха. Стига ти да знаеш това. Добре, но може ли пак да те попитам нещо, което вече те питах веднъж? Били и казва, че може. Заради мен ли го направи или заради сестра си? Той се замисля и отговаря. Мисля, че и заради двете. Али скимва удовлетворено. Тази перука изглежда като преминала през ураган. Имаш ли гребен?
Били има гребен в несесера с принадлежностите си за бръснене. Алис надява перуката на разперените си пръсти и започва да я реши с бързи движения. Тук ли ще спим тази нощ? Били е обмислил този въпрос по краткия път на връщане към мотела. Така е най-разумно. Тримата глупаци едва ли ще се обадят в полицията. Мисли за снимките на телефона си. Освен това става късно. Алис спира с гребен в ръка и го поглежда право в очите. Вземи ме с теб. Моля те. Приема мълчанието му за нежелание. Няма какво да правя тук. Не мога да се върна към предишния си живот с ходенето на лекции и приготвянето на капучино. И вкъщи не мога да се прибера. Не искам. Не и след онова, което ми се случи. Искам да се махна от този град. Искам да започна на чисто. Моля те, Долтън. Моля те. Добре. Но в някакъв момент пътищата ни ще трябва да се разделят. Осъзнаваш това, нали? Разбира се. Алис му подава перуката. Не ти ли изглежда по-добре? Да. Освен това приятелите ме наричат Били. Тя се усмихва. Добре. Две. На 500 метра по пътя има ресторант от веригата Slim Chickens. Били минава на гишето за автомобили и купува сандвичи и млечни шейкове. Начинът, по който Алис не откъсва очи от сандвича си с пилешко и бекон и планира внимателно следващата хапка, докато си дъвче за лъка, го радва. Няма представа защо, но го радва. Гледат местните новини. Излъчват само един кратък репортаж за убийството пред съда. Не казват нищо ново, материалът просто запълва двете минути до прогнозата за времето. Инцидентът избледнява в паметта на хората. Тази нощ в състояние ли си да спиш сама? Да. Алис открадва един от пържените му картофи, сякаш за да докаже твърдението си. Ако започнеш да се задъхваш. Пикникът на мечетата, знам. А ако не ти помогне, почукай по стената. Ще дойда. Добре. Били става и изхвърля опаковките. Лека нощ тогава. Аз имам малко работа. Ще пишеш ли? Били поклаща глава. Трябва да свърша нещо друго. Алис изглежда разтревожена. Били. Нали няма да се измъкнеш посред нощ и да ме изоставиш? Въпросът ти е толкова неочакван, че той се разсмива. Не, няма да избягам. Обещай ми. Били изгъва кутре, както правеше понякога с Шани често с Кати. Честна дума. Алис също свива кутре и го закачва за неговото. Не стой до късно, защото утре тръгваме рано. Чака ни дълъг път. Сега остава само да разбере къде отиват. 3. В стаята си, от другата страна на стената, Били изпраща съобщение на Бъки Хенсън. Може ли да дойда при теб? Не съм сам. Тя не е проблем, но ще й трябват нови документи. Няма да се застояваме. Когато ми преведат дължимото, ти ще получиш каквото ти обещах. Изпраща съобщението и чака. Двамата с Бъки се знаят почти от самото начало. Били му има пълно доверие и смята, че и Бъки му вярва. Освен това $1 000 000 са си много пари. След 5 минути телефонът му избръмчава. Скот с наживо в Skipper's Smokehouse 2007 El Camino 69 от Истри и не ПП. Не са комуникирали така от няколко години, но Били си спомня какво означава не ПП, не пиши повече. Щом използва тези кодове, значи Бъки действа изключително предпазливо. Може да е чул нещо. В такъв случай не ще да е хубаво. Знае и за Скот. Това е съкръщение на Southern Culture on the Skids, любимата група на Бъки. El Camino 69 е една от песните им. Били отваря YouTube и написва в търсачката Скот с наживо в Skipper's Smokehouse. Групата явно е свирила често в тази зала, защото излизат над 40 клипа с различни техни песни. 5 от тях са изпълнения на El Camino 69, но има само едно от 2007 година. Били избира клипа, но не го пуска. Записът е размазан, направен е с телефон, звукът със сигурност е отвратителен, а и той не го е отворил, за да слуша песента. Клипът е гледан около 4000 пъти и стотици хора са написали коментари. Били превърта до последния коментар от потребител Сим Хенсън 199. Публикуване преди 2 минути. Страхотна песен, гласи коментарът. Гледах ги как изпълняват невероятна 10-минутна версия в Бареджут в Sidewinder. Били добавя своя коментар с потребителско име Тако 04. Съвсем кратък е. Надявам се скоро да ги видя. Изтрива от телефона съобщението,
което е изпратил на Бъки, и неговия отговор за клипа на Скотс, след което отваря Google. В континенталната част на САЩ има само един град на име Sidewinder. Намира се в Колорадо. Там няма бар на име Еджут, но има път на име Еджут Маунтън Драйв. Изпраща съобщение на Алис, тръгваме в 5 сутринта. Отговорът, разбрано, пристига незабавно. Били сваля програма на един от ефтините лаптопи. Отнема доста време, защото безжичният интернет в Пенни Пайнс се влачи едва-едва. Когато програмата се изтегля, Били чете около един час, после си взима горещ душ, без да бърза. Настройва алармата на телефона, преди да си легне, макар да знае, че няма да има нужда от нея. Сънува Лала Фалуджа. Не е изненаден. 4. Още е тъмно, когато слагат багажа си на задната седалка на Фюжена. Били поставя един от ефтините лаптопи на конзолата между предните седалки и го включва в контакта. Знаех си, че тези ефтиники ще влязат в употреба рано или късно. Наистина ли? Алис още не се е събудила напълно. Не, но понякога човек вади късмет. Докато тя си слага колана, Били стартира програмата, която е свалил с нощи. Разнася се пронизителен звук като от свързването на стар модем с интернет. Той намалява звука. За какво ти е? Били се навежда и посочва едва забележим панел вляво под жабката. Това е БД. Бордова диагностика. Има най-различни функции, тъй като колата е взета под наем, една от функциите е да посочва местоположението й, ако някой от автокъщата иска да провери. А те ще проверят веднага, щом преминем границата на щата, защото системата е програмирана да ги уведоми. Тази програма заглушава бордовата диагностика. Ако някой провери, ще си помисли, че системата е забила. Дано. Почти със сигурност това ще си помислят, заявява Били. Готова ли си? Искаш ли да провериш дали не си забравила нещо в стаята? Не. Готова съм. Вече се е разсънила. Къде отиваме? В Колорадо. Колорадо, мили Боже! Възкликва Алис съвсем като дете. Далеч ли е? На повече от 1500 км. Ще пътуваме 2 дни. Алис се усмихва. Тогава да тръгваме. Разбрано, отвръща Били и пали Фюжена. След 5 минути излизат на магистралата и поемат на запад. 5. Спират да зарядят и да хапнат в Маскоги, прочутия град от песента на Мърл Хагард. Алис гледа карта на лаптопа и опътва Били до Мола Ероухед. Когато пристигат, посочва сграда с оранжева козирка. Какво е Улта? Пита Били. Магазин за козметика. Ти трябва да влезеш. Не искам да ме виждат с тези синини. Били я разбира. Тя е млада и здрава и синините по лицето и са започнали да избледняват, но все още си личи, че някой е посегнал неотдавна. Тя му казва какво да купи и Били го купува. Основният продукт се нарича крем с фондиот ендерма бленд. По-ефтин е от противозачатъчното хапче, но когато прибавя четката и пудрата, сметката достига почти $80. Много скъпо ми излизаш, казвай, когато и подава торбичката. Почакай само да видиш резултата. Казва го наперено. На Били това му се нрави. Почти се е съвзела от страха да се погледне в огледалото. Но още не е предишното момиче. След обед, докато продължават пътя си на северозапад, Алис заспива и след около час започва да пъшка. Вдига ръце, сякаш да се защити. Едната се удря в таблото и тя се събужда сепнато. Едва си поема въздух. Задъхва се и се хваща за гърлото. Време е за пикникът на мечетата. Казва Били, намалява и започва да се престроява в аварийната лента. Няма нужда да спираш. Вече съм добре. Просто сънувах кошмар. Какъв? Пита Били, пуска мигача и отново се престроява вляво. Не помня. Лъже, но няма нищо. 6. Спират да пренощуват в малкото градче за крила, Канзас, защото е почти на половината път към крайната им цел, но и тъй като им харесва мисълта да отседнат в мотела на име за крила. Този път Алис отива с него на рецепцията и мъжът на смяна почти не я забелязва. Ако беше жена, щеше да й обърне повече внимание, мисли си Били. Гримът е хубав и тя го е нанесла умело, но не прикрива абсолютно всичко. Били я пита дали да вземе храна за вкъщи, но тя поклаща глава. Готова е да излезе сред хората и това е чудесно. Вечерят в ресторантът на Дон, който май е единственият ресторант за крила. Менюто включва предимно хамбургери и наденички. Човекът, при когото отиваме, подхваща Алис, какво представлява?
Бък е вече на 65 или 70. Страшно клющав е. Бивш морски пехотинец. Преживява почти изцяло на бира, цигари, бирени пръчици и рок-н-дрол. Бива го с компютрите, има много връзки и намира изпълнители за различни поръчки. Изпълнители ли? Професионалисти. Не хлапета, наркомани или избухливи любители на огнестрелните оръжия. Той е нещо средно между брокер и импресарио. За подземния свят. Били се усмихва. Не знам дали все още съществува истински подземен свят. Струва ми се, че нашествието на компютрите в общи линии губи. Значи той намира хора като теб. Алис снишава глас. Наемни убийци. Доколкото Били знае, той е единственият наемен убиец, с когото работи Бъки, но не я поправя. Как би могъл, след като е вярно? Би могъл отново да я увери, че убива само хора, които заслужават да бъдат убити, но защо да си хабидаха? Тя или му вярва, или не му вярва. При всички положения би било безсмислено. Той не може да промени миналото, но възнамерява да промени бъдещето си. Освен това възнамерява да си получи парите. Изкарал си ги е. Бъки сигурно ще ти е приготвил нови лични документи. Това е една от услугите, които предлага. Можеш да станеш нов човек. Ако искаш. Искам. Алис дори не се замисля. Въпреки, че в някакъв момент ще трябва да се обадя на майка. Тя се засмива тихичко и поклаща глава. Знаеш ли, не помня кога за последно тя ми е звъняла. Наистина не мога да се сетя. Ти не говори ли вече с нея? Да. Докато ти беше. Хм, на гости на Трипи са квартирантите му. Не си и казала, че заминаваш за Канкун, нали? Алис се усмихва. Не, но се изкушавах. Казах и, че съм имала приятел, с когото съм скъсала при напускането на колежа, и сега се нуждая от известно време, за да реша какво да правя занапред. Тя добре ли прие новината? Отдавна не е приемала добре нито една моя постъпка. Моля те, нека сменим темата. 7. Почти целия следващ ден пътуват по магистрала 1-70. Алис, която все още се възстановява от физическите и душевните травми, спи през по-голямата част от времето. Били си мисли за онази част от историята, която се развива в Фалуджа и сега е записана на флаш памет, прибрана в чантата при лаптопа. Това го навежда на спомени за Алби Старк, който разправяше, че щом се прибере у дома, ще извади мотора Харли Дейвидсън от гаража и ще поеме на пътешествие от Нью-Йорк до Сан-Франциско. И няма да минавам през разни забутани селца и паланки, разправяше Алби. По целия път ще карам само по магистралата. Газ до дупка и вятър в косите. Алби така и не бе имал възможност да осъществи мечтата си. Алби умря задръждясало старо такси в Фалуджа и последните му думи бяха: нищо ми няма, само ме отраска. Само че малко след това започна да се задъхва като Алис, когато получава панически атаки и дори нямаше време да изпее първия куплет от Пикникът на мечетата. Спират да зарядят и да хапнат в малкото градче Куинтър в Канзас пред една закусвалня и когато слизат от фюжана и влизат в заведението, виждат двама щатски полицаи да седят на бара. Алис се колебае, но Били влиза смело и всичко минава като по вода. Полицаите не им обръщат внимание. Ако се държиш естествено, в повечето случаи дори не те забелязват, казва и той, когато се връщат към колата. Само в повечето случаи ли? Били свива рамене. Никога не се знае. Просто поемаш риска и се надяваш номерът да мине. Значи си фаталист. Били се разсмива. Реалист съм. Има ли разлика? Той спира до вратата на колата и я поглежда. Това момиче е пълно с изненади. Ти май си твърде умна, за да учиш счетоводство. Трябва да се захванеш с нещо по-интересно. 8. Алис отново заспива, заситена от гофретите и бекона. Били я поглежда от време на време. Все повече му харесва как изглежда. Харесва начина и на мислене. С каква лекота обръща гръб на един живот и започва нов. Колко хора биха се осмелили да го направят, ако им се предостави подобна възможност? Към 4 след обед тя се събужда, протяга се яхва. Гледа през предното стъкло с ококорени очи. О, свята моя шапко! Не бях чувал този израз, казва Били през смях. Скалистите планини. Мили Боже, виж ги само. Впечатляваща гледка са, признавам. Виждала съм ги на снимки, но не е същото. Как само изникнаха изведнъж. Вярно е.
В продължение на стотици километри са пътували през равнини, а сега изведнъж пред тях изниква планината. Навярно и днес бихме могли да стигнем при Бъки, но не ми се кара по планинския път в тъмното. Сигурно лъкът уши много. Премълчава, че не иска Бъки да види фаровете на кола, която спира пред къщата му късно вечерта. Особено след като му е съобщил местонахождението си така предпазливо чрез код. Потърси малък мотел източно от Денвър. Алис използва телефона на Долтън с ловкостта на младите. Има един на име край път на спирка Пронгхорн. Достатъчно малък ли ти се струва? Да. Колко далече? На 50-на километра. Алис продължава да пише и да плъзга пръст по скрапа. Намира се в град на име Байърс. Там провеждат фестивал за лов на пуйки, следван от голяма танцова забава, но е предвиден чак за ноември. Явно ще го пропуснем. Жалко. Е, какво да се прави? Животът е празник, а празниците все някога свършват. Били я поглежда с периферното си зрение, малко стъписан. Това цитат от Ф. Скот Фицджералд ли е? От Принс, отвръща тя. Още не мога да повярвам колко красива е планината. Когато слънцето започне да залязва, мисля да не гледам. Има опасност сърцето ми да се пръсне. А единствената причина да се озова тук е, че онези мъже ме изнасилиха и ме изхвърлиха навън в дъжда. Изглежда, поговорката «Всяко зло за добро» е вярна. Били е чувал тази поговорка много пъти и тя винаги го ядосва. Аз не вярвам в това. Отказвам да повярвам. Добре. Съжалявам. Алис като че ли малко се стряска. Не исках да. Ако вярвам в тази поговорка, значи вярвам, че някой човек или събитие в бъдещето е било по-важно от сестра ми. Или от Алби Старк. От Тако. От Джони Капс, който никога повече няма да ходи. Никое добро не може да оправдае злото, което сполетя тях. Алис си мълчи. Когато Били я поглежда, вижда, че е свела глава към стиснатите си в скута ръце и по бузите и се стичат сълзи. Господи, Алис, не исках да те разплаквам. Не си ме разплакал ти, отвръща тя и избърсва издайническите струйки от бузите си. Просто искам да кажа, че ако има Бог, то той не си върши работата. Алис посочва напред към назъбените чукари на скалистите планини. Ако има Бог, той е създал това. Е, тук е права, мисли си Били. 9. В край път на спирка Пронгхорн си взимат две съседни стаи без проблем. Ако се съди по броя на колите на паркинга, всички стаи на етажа са празни. Вечерят в близкия ресторант за бързо хранене. Когато се връщат в мотела, Били пъхва в лаптопа флаш паметта с книгата. Отваря документа и продължава от мястото, до което е стигнал. Тако дава на Фарит мегафона с надпис «Добро утро, Виетнам». После затваря файла. Не се страхува да опише случилото се във веселата къща, не точно, но не иска да го пише с прекъсвания. Иска да се заеме с тази случка някъде на спокойствие, когато би могъл да я излее като отрова от бутилка. Смята, че няма да му отнеме дълго, но няколкото часа, които ще са му необходими, ще бъдат напрегнати. Отива до прозореца и поглежда навън. Пред всяка стая има по два евтини шезлонга. Алис седи на един от тях и гледа звездите. Били дълго я наблюдава как се взира в небето. Не му е нужен психиатър, за да му обясни какво означава момичето за него. Тя е отражение на порасналата Кати. Психиатърът вероятно би заявил, че е също и Робин Магуайър, известно още като Рони Гивънс от къщата на вечната боя, но би сгрешил, защото Били искаше да спи с Робин, много нощи лъскаше бастуна при милия спомен за нея, но не иска да спи с Алис. Държи на нея, а това означава много повече от секса. Привързаността му към нея опасна ли е? Естествено. А привързаността на Алис към него, това, че е започнала да му вярва и да разчита на него също толкова ли е опасна? Естествено. Само че като я гледа как седи на шезлонга и се взира в звездите, се чувства удовлетворен. Възможно е това усещане да не продължи дълго, но в момента означава много за него. Той е дал планината и звездите, не като подарък, а за да им се любова, и това е важно. 10. На сутринта тръгват рано и в 8 вече минават по околовръстния път на Денвър. Градът е разположен в равнина. Минават през Болдър в 9 без 15. И тук е равно. И тогава, бум, озовават се в планината. Пътят е лъкатушещ, както Били е предполагал. Алис се надига на седалката и върти глава с ококорени очи, поглежда ту към стръмните пропасти от дясно, ту към залесените склонове от ляво. Били я разбира.
Тя е момиче от Нова Англия, предприело кратко и в крайна сметка неприятно пътуване до Средния юг, и обстановката тук е непозната, всичко и се струва удивително. Той никога няма да приеме, че е трябвало да бъде изнасилена, за да се озове в полите на скалистите планини, но се радва, че е тук. Харесва му удивлението й. Не, то направо изпълва сърцето му. Иска ми се да живея тук, казва тя. Минават през Недерланд, малко градче, което изглежда така, сякаш е възникнало край огромния търговски център в покрайнините. Паркингът е претъпкан. Били, който е готов да повярва почти на всичко, едва ли би повярвал, че през ранната пролет на следващата година този паркинг ще е почти празен в делничните дни и повечето магазини ще бъдат затворени. Трябва да се отбия там. Алис посочва с пламнали бузи. В аптеката. Били завива на паркинга и намира място да спре. Нещо боли ли те? Не, но очаквам гости. Подранили са с 2 седмици, но усещам, че скоро ще пристигнат. Коремът ме боли. Били си спомня какво пишеше на листовката в кутията с противозачатъчното хапче. Искаш ли аз да? Не, аз ще отида. Няма да се бавя. Боже, дано не си сплескам панталоните. Тогава ще ти купя. Нови, възнамерявала каже, но Алис вече е слязла от колата и върви забързано към Уолгринс, почти тича. Връща се след няколко минути с торба в ръка. Били я пита дали е добре. Тя отговаря, почти рязко, че нищо и няма. След като излизат от града, стигат до живописна отбивка и тя го моли да спре и да паркира по-надалеч от другите коли. Били спира и вижда някаква луда глава с парапланер да се рее над пропаст, дълбока като нанесена от нож рана. От това разстояние мъжът сякаш стои неподвижно във въздуха. Били чува движенията на Алис, разкопчаването на ципа и шумоленето на торбичката, още шумолене, докато разопакова онова, което и трябва, вероятно дамска превръзка, едва ли би си сложила тампон толкова скоро, и закопчаването на ципа. Вече можеш да се обърнеш. Не, ти се обърни, казва Били и посочва парапланериста. Мъжът е с ярко-червен гащеризон и носи жълта каска, която няма да го предпази по никакъв начин, ако се блъсне в някоя скала. Мили Боже! Възкликва Алис и засенчва очи с длан. Не забравяй за святата си шапка. Алис се усмихва. Истински. Били се радва да я види усмихната. Тя повтаря. Иска ми се да живея тук. И да правиш като него ли? Били отново посочва. Може би не чак като него. Алис се замисля. Но защо пък не? Можем ли да тръгваме? Оправи ли се? Абсолютно, отвръща бодро тя. 11. Били е доволен, че вчера вечерта е решил да спрат, защото им отнема още 2 часа, докато стигнат до Сайдуайндър. Тук няма търговски център, само една главна улица, превзета от магазинчета за сувенири, ресторанти, магазини за дрехи, предлагащи облекла като от Уестърн, и барове. Пълно е с барове с имена като Кавалерист, Шпорите, Ранчото и 187. Няма бар на име Джуд, но Били не е и очаквал да намери такъв. Странно име за бар, отбелязва Алис и посочва 187. Да, съгласява се Били, но ако се съди по мотоциклетите паркирани отпред, името изобщо не изглежда странно. 187 е кодът за убийство в Калифорнийския наказателен кодекс. Алис е отворила навигацията на телефона му, защото GPS-ът на колата е заглушен заедно с функцията на бордовата диагностика за проследяване на местоположението. Остават ни още 1,5 км, най-много 2. Отляво. След 1,5 км излизат от града. Били намалява и вижда табела с надпис Джуд Маунтън Драйв. Завива по пътя. Минават по край хубави къщи и хижи в алпийски стил, сгушени далеч от улицата. Много от алеите пред тях са заградени с вериги, защото ски сезонът ще започне чак след 1,5 месеца. След Джуд номер 108 асфалтът свършва. Гладкият до тук път става първо неравен, а после направо изровен. Били прави рязък завой, за да избегне един дълбок коловоз. Този път колата друсва толкова силно, че предпазните им колани се опъват до край. Сигурен ли си, че това е пътят? Пита Алис. Да. Търсим номер 199. Тя прави справка с телефона. На тази карта няма такъв номер. Не се изненадвам. След още 1 км черният път свършва и се озовават на тревиста пътека, между чието коловози растат диви цветя. Били си мисли, че това са останките на стар път, ползван от дървосекачи.
Дървета се редят плътно от двете страни. Клони шибат прозорците на фюжена. Пътеката става все по-стръмна. Били заобикаля с търчащи камъни, останали от последната ледникова епоха. Алис изглежда все по-неспокойна. Ако този път свършва в нищото, ще трябва да караш на заден цели 3 км, защото няма къде да. Били взима най-острия завой, който са срещали до момента, и пътят наистина свършва. Озовали са се пред дървена хижа, стърчаща над стръмен склон, подпряна на колове, които приличат на отрязани телефонни стълбове. Под дългата открита веранда е паркиран джип Чероки. Били чува бръмченето на генератор някъде отзад, тихо, но равномерно. Били и Алис слизат от колата и поглеждат къщата, като засенчват очи. Бъки Хенсън става от люлеещия се стол и отива до края на верандата. Носи шапка на Нью Йорк Рейнджерс и пуши цигара. Ей, Били, помислих си, че си се изгубил. И тя така си мислеше. Бъки, това е Алис Максуел. Приятно ми е да се запознаем, Алис. Били, я да те огледам. От кога не сме се виждали очи в очи? Поне от 4 години. Може би 5. Хайде, влизайте. Стълбите са отстрани. Гладни ли сте? 12. Били се е страхувал, че дългогодишният му посредник може да недоволства, че е довел непозната в къщата, която очевидно му служи за тайно скривалище при спешни случаи, но Бъки се държи любезно с Алис. Не стига чак до там, че да каже, че приятелите на Били са и негови приятели, но е много гостоприемен и след първоначалното си стеснение или може би недоверие Алис се отпуска. Все пак гледа да не се отдалечава от Били. Кухнята е спретната, просторна и слънчева. Бъки претопля макарони с сирене в микровълновата. Деда, можех да ви направя пържени яйца по-мексикански, чудни ги докарвам, но още не съм се настанил напълно. Трябва да се запася с повече провизии. После ще си кротувам тук, докато цялата тази работа отшуми. Дано изходът е благоприятен. В голяма каша те забърках, съжалявам, казва Били. Бъки махва с ръка. Аз бях посредник при сделката и осъзнавах риска. Сервира им по една топла купа. Ами ти, Алис, как се запозна с този ветеран от войната на Джорджи Буш? Алис се взира в макароните с сирене пред себе си, сякаш са особено интересни. Бузите й поруменяват. Може да се каже, че ме прибра от улицата. Нима. Хехме. Показа ли ти вече как го играете пак? Страшен актьор е. Покажи, Били. Били не иска, Алис е различна от мутри като Ники Джорджо, но Бъки се е съгласил да ги подслони за известно време и би било нелюбезно да откаже на тази простичка молба. Оказва се обаче, че няма нужда да го прави. Вече съм го виждала, казва Алис и добавя, в известен смисъл. Тя поглежда Били и отново свежда глава към чинията, само за миг, но това му е достатъчно да разбере, че говори за първата част от историята. За онази част, която е написал, докато Ник и Джорджо са следили компютъра му. Много го бива, нали? Бъки сипва макарони и на себе си и сяда на масата. Били чете всякакви сложни книги, но може да ти изброи поименно и всички тинейджери от Ривърдейл, както и да ти разкаже как Багман се е здобил с плаща си. Били си мисли какво пък толкова, малко театър няма да навреди. Опулва очи и отвръща мудно. А, това не го знам. Бъки се разсмива и го посочва с вилицата си, на която се е закачил един макарон. Човече, още си неотразим. Обръща се към Алис. Прибрал те от улицата, казваш. Какво точно означава това? Означава, че ми спаси живота. Бъки повдига вежди. Наистина ли? Искам да чуя как е станало. Всъщност искам да чуя цялата история. Особено какво се обърка с поръчката. Били се замисля. Ще разкажа всичко, освен за Алис 6, отвръща той и прихва. Не може да се сдържи. 13. Отново започва от момента, в който Франк Макинтош и Поли Логан са дошли да го вземат от хотела, и стига до самия край, като поокастра последната част и казва само, че някакви типове ступали Алис и той се погрижил за тях. Бъки не пита как, а само събира чиниите, занася ги на мивката и пуска водата. В хижата в края на Edgewood Mountain Drive има микровълнова фурна и сателитна чиния на покрива, но няма съдомиялна. Аз ще ги измия, казва Алис и става. В никакъв случай, спира я Бъки. Съвсем малко са, а тавата ще оставя да се накисне. Загарялото сирене трудно се чисти. Били, колко дълго искате да останете?
Питам само защото ако ще се задържите повечко, трябва да отскоча до супермаркета. Не знам колко точно, но с удоволствие ще отида да напазарувам. И аз ще дойда, казва Алис. Само ми направи списък. Тя поглежда хладилника. Нямаш никакви зеленчуци. Бъки не обръща внимание на забележката. От мивката, с гръб към тях, казва. Търсят те, Вили. Не само хората на Ник, но и още 4 групировки, а и Бог знае колко наемници на свободна практика. В момента се намираме в един от така редките, но не и нечувани периоди, в които всички са на едно мнение. Ти си основна тема за разговор в определени чатрумове, където те наричат господин Съмърлок. Съчетание от Били Съмърс и Дейвид Локрич, досеща се Били. Точно така. Говори ли се нещо за Долтън Смит? Моля те, кажи не, мисли си той. Доколкото ми е известно, самоличността на Долтън Смит още е непокътната, но тези типове имат достъп до най-добрите следствени служби, в сравнение с които ФБР изглежда като сбирщи на некадърници. Ако не си почистил идеално след себе си, Долтън Смит ще изгърми. Бъки се обръща към тях и докато бърше за червените си ръце с кърпа, поглежда Алис право в очите. Не е нужно да казва каквото и да било. Тя не е проблем. Когато си тръгна от тук, тя също ще си тръгне, но по свой път с друго име. Ако, разбира се, можеш да й уредиш документи. Мога, естествено. Дори вече свърших нещо. Интернет е златна мина, когато влизаш в него с модерна техника. Бъки се връща на масата и сяда. Харесва ли ти името Елизабет Андерсън? Алис изглежда стъписана, попосле се усмихва колебливо. Да, не е лошо. Няма ли сама да си избера име? По-добре да не го правиш. Така прекалено лесно може да се установи някаква връзка с миналото ти. Не съм го измислил аз. Компютърът го избра. От един сайт на име генератор за имена. Поглежда Били. Щом ти вярваш, значи всичко е наред. А онези Дженсън и агентът по недвижимите имоти, те подозират ли, че не си Долтън Смит? Били поклаща глава. Значи си чист, това е добре, защото са обявили награда за главата ти. Колко? В чатрума твърдят, че е 6 милиона долара. Били зяпва. Занасяш ли ме? Защо? Та хонорарът ми за поръчката беше само 2. Нямам представа. Али извърти глава ту към единия, ту към другия, все едно гледа тенис. Бъки казва. Наградата е обявена от Ник, но мисля, че парите не са негови, както не са били негови и парите, които ти е обещал. Били слага лакти на масата и подпира глава на стиснатите си юмруци. Кой би платил 6 милиона за убийството на наемен убиец, убил друг наемен убиец? Бъки се разсмива. Звучи като скоро поговорка. Заплетена е почти колкото Петър плет плете, през три пръта преплита. Кой? И защо? Джоел Алън не е бил някаква важна клечка, доколкото знам. Бъки поклаща глава. Идея нямам. Но съм готов да се обзаложа, че Ник Маджариан знае. Може да ти се отвори възможност да го попиташ. Кой е Ник Маджариан? Пита Алис. Били въздъхва. Бенджи Компсън. Човекът, който ме забърка в тази каша. Което не е съвсем вярно. Били сам се е забъркал в тази каша. 14. В крайна сметка Били решава, че ще останат при Бъки 3 дни, най-много 4. Иска да довърши разказа за веселата къща. Няма да му отнеме дълго, но трябва и да помисли какво ще прави след това. Дали ще му е нужна и пушка с оптичен мерник, освен Рюгера? Не знае. Дали ще му е нужен още един пистолет, може би Глок, който може да побере 17 патрона, вместо само 6? Не знае. Но един заглушител за Рюгера може да му влезе в употреба, колкото и да не ги харесва. Дали ще има повод да използва подобно приспособление? И това не знае, но Бъки му казва, че може да намери заглушител за Рюгера без проблем. Ако, разбира се, не възразява да е ръчно направен и да се счупи след няколко изстрела. Бъки обяснява, че в планината се намират всевъзможни аксесуари. Мога да ти намеря М249, ако искаш. Трябва да поразпитам първо, но познавам едни хора. Надеждни са, умеят да си мълчат. Лека картечница, с други думи. Пред очите на Били за миг се появява образът на големия Джок Лечевски, застанал пред веселата къща точно с такова оръжие. Той поклаща глава. За сега потърси само заглушител. Заглушител за Рюгер GP, ясно.
До 3 дни Алис ще си получи документите, но когато двамата с Били тръгват да пазаруват в Sidewinder, Бъки изръчва да си купи боя за коса. Мисля, че е по-добре да си руса на снимката за шофьорската книжка. Но да си оставиш веждите тъмни. Ще ти отива. Наистина ли мислиш така? Май се съмнява, но все пак е заинтригувана. Да. Учила си икономика, затова ще ти измислим образование в тази сфера. Владееш ли стенография? Да. Посещавах курс в Роу Тайланд и се научих сравнително бързо. Можеш ли да вдигаш телефони? Свързахте се с официалното представителство на Шевролет, с какво мога да ви бъда полезна? Алис завърта очи с досада. Значи имаш минимални секретарски умения и с икономическия бум в момента това е достатъчно. Като добавим хубави дрехи и обувки, и приветлива усмивка, Бет Андерсън би трябвало лесно да си намери работа. На Бъки обаче нещо не му се нрави. Алис не го забелязва, но на Били не му убягва. Не знае само каква е причината. 15. Отиват да напазаруват, Били, дегизиран с перуката и слънчеви очила, които Бъки изнамира от чантите, както той ги нарича, ирландските куфари, които още не е разопаковал. В Супер Кинг Били плаща в брой. Поемат обратно по Еджут Маунтън Драйв и фюжанът Друса, трака и бръмчи неохотно през последните 3 км. Алис помага на Били да разтовари покупките. Той хвърля съмнителен поглед на бананите за готвене, които е купила, но не казва нищо. След като приключват с тази задача, Алис се оплаква, че е омръзнало да стои все вътре, и пита дали може да се разходи. Бъки й казва, че ако излезе през задната врата, ще види пътека през гората. Склонът е стръмен, но ти изглеждаш млада и здрава. Само че се намажи с крем против насекоми. Виж банята, там трябва да има. Когато се връща, Али се навила ръкави до лактите като тираджия и се маже с крем. Бузите й вече са намазани и лъщят. Не обръщай внимание на вълците, казва и Бъки. Но когато вижда разтревожената й физиономия, добавя, шегувам се, малката. Кореняците разправят, че в околността няма вълци още от 50-те години. Ловците ги избили. Същото важи и за мечките. Но ако повървиш около 1,5 км, пред очите ти ще се разкрие великолепна гледка. Погледът стига на не знам колко километра отвъд дерета и клисури до голяма просека на отсрещния склон. Някога там имало хотел, но изгорял до основи преди много години. Снишава глас. Говори се, че бил обитаван от призраци. Гледай си в краката, заръчвай Били. Да не вземеш да си счупиш нещо. Ще внимавам. След като тя излиза, Бъки се обръща към Били с усмивка. Гледай си в краката, да не вземеш да си счупиш нещо. Ти какво, да не си и татенце. Въпреки, че си достатъчно стар. Не ми прави психоанализа. Тя ми е просто приятелка. Не знам как се случи, но е факт. Каза, че са я ступали. Каквото си мисля ли означава това? Да. Всичките ли? Двама от тримата. Единият само се изпразнил на корема й. Поне така твърдеше. Господи, а изглежда съвсем. Добре. Но не е. Естествено, че не е. Едва ли някога ще се оправи напълно. Били смята, че макар и потискащо, това предположение е вярно. Бъки взима две бири и излизат на верандата. Били е паркирал фюжана под нея, до Черокито. Изглежда обаче се възстановява, отбелязва Бъки, след като се настанява на люлеещия се стол. Били сяда на съседния. Смело момиче е. Така е. Освен това е съобразителна. Може действително да й се е разхождало, но излезе, за да ни остави да си поговорим насаме. Наистина ли? Да. Докато сте тук, тя може да спи в празната стая. В момента е пълна с мои вещи, но ще я разчистя. Леглото не е оправено и не знам дали имам още чершафи, но видях две одеяла на рафта в гардероба. Те ще свършат работа за 2-3 нощи. Щом не спиш с нея, на теб се пада таванската стая. През по-голямата част от годината там е адски студ или адска жега, но в момента температурата би трябвало да е идеална. Някъде имам спален чувал. Може още да е в джипа. Чудесно звучи. Благодаря. Това е най-малкото, което мога да направя за човека, който ми обеща 1 000 000 долара. Освен ако не си размислил. Не съм. Били го поглежда крадешком. Смяташ, че няма да успея да си взема парите. Не е изключено. Бъки изважда кутия палмал без филтър от джоба на ризата си. Били е изненадан, че още се произвеждат и му предлага да си вземе, но той отказва.
Бъки пали цигарата с стара запалка с ипос емблемата на морската пехота и мотото Семпер Фи, гравирани от едната страна. Отдавна научих, че не бива да те подценявам, Уилям. Дълго седят смълчани на верандата, двама мъже на люлеещи се столове. Били си е мислил, че на Пиърсън Стрийт е тихо, но в сравнение с тази местност, Пиърсън е шумна като строителна площадка. Някъде в далечината някой реже зверижен трион или пък бръмчи дърворезачка. Шумът от машината заедно с шумоленето на вятъра в клоните на боровете и тополите са единствените доловими звуци. Били гледа как една птица се рее с разперени криле в синьото небе. По-добре я вземи с теб. Били се обръща към него, стреснат. Бъки държи в скута си стар железен пепелник, пълен с фасове от цигари без филтър. Моля, полудяли, мислех, че мога да я оставя при теб, докато издира Ник във Вегас. Може да остане, но е по-добре да я вземеш с теб. Бъки гаси цигарата, оставя пепелника настрани и се привежда напред. Сега ме слушай внимателно, защото не съм сигурен, че по-рано ме разбра правилно. Търсят те. Безскрупулни типове като този Дейна Едисън, за когото спомена. Те знаят, че ченгетата не са те хванали, знаят, че Ник те е приметнал и че има много голяма вероятност вече да пътуваш към него, за да си вземеш каквото ти се полага. Както и че ще го отрежеш от плътта му, ако не успееш да го получиш по друг начин. Като Шейлок във венецианския търговец, прошепва Били. Представа нямам кой е този, не съм гледал филма, но ако си мислиш, че това ще ги заблуди. Бъки перва русата перука, която се е проскубала и трябва да бъде сменена, значи наистина си тъпак. Те знаят, че си променил външния си вид, иначе нямаше да можеш да се измъкнеш от Ред Блъв. А щом пътуваш с кола, значи ще влезеш в Вегас по някой от пътищата, които водят натам. Със сигурност всички до един са под наблюдение. Първото, за което трябва да помислиш, са регистрационните номера на колата. Бъки посочва края на верандата и автомобилите под нея. В тази част на страната се среща по някоя и друга кола с регистрационни номера от юга, но не са много. Били мълчи. Стъписане от собствената си глупост. Свалил е програма, за да блокира бордовия компютър на Фюжена, но развява южняшките регистрационни номера по целия път през Средния Запад. Все едно си е окачил табела с надпис «Тук съм». Не е нужно Бъки да може да чете мисли, защото всичко е изписано на лицето на Били. Не се коси. Почти всичко останало си направил както трябва, особено за човек, който е притиснат от обстоятелствата. Достатъчно е обаче само една грешка, за да ти нахлузят примката на врата. Бъки не възразява, просто пали нова цигара и казва, че според него едва ли го търсят в щати като Оклахома и Канзас. По-скоро ще се съсредоточат на запад и ще следят пътищата неотлъчно. В Айдахо, Юта, може би Аризона, но най-вече в Невада и особено около Вегас. Били кимва. Също така, ако те бяха забелязали и проследили, вече щяха да са пристигнали тук. Бъки размахва ръка и оставя във въздуха дире от пушек. Изолирано място. Идеално за престрелка. Мисля, че за сега си в безопасност, късметът е на твоя страна. Което е добре и в едно друго отношение, защото документите за колата под наем са на името на Долтън Смит, нали? Да. Имаш ли други документи? Били все още пази шофьорската книжка и кредитната карта на Дейвид Локрич, макар и да не може да ги ползва. Само компрометирани. Мога да ти направя нови, колкото за временно ползване. С помощта на генератора за имена. Само че, ако ти направя кредитна карта, не я използвай. Нека служи само за реквизит. И трябва да смениш не само регистрационните номера, а цялата кола. Тази може да постои тук за сега, и без това е много грозна. Но е много удобна, отвръща Били и отпива от бирата. Имаш ли пари? Преведе ми 10% от аванса, така че май имаш. Към 40 000, но не в брой. В сметка в Ред Блъвса. На името на Долтън Смит ли е? Да. Цигарата на Бъки е почти изгоряла. Той я гаси. В източния край на Сайдуайндър един тип на име Рики държи автокъща от лични коли втора употреба. Не е ясно доколко е законна. Можеш да си купиш кола от нея. Всъщност, по-добре аз да я купя. Мога да платя в брой, а ти да ми напишеш чек от името на Долтън Смит. Ще почакам и ще го осребря чак след като всичко приключи. Но ако ме убият, увисваш. Бъки махва с ръка. Няма да ти купя BMW, а някоя таратайка,
която да изкара достатъчно дълго. За 1500 долара, най-много 2000. Всъщност, може изобщо да не е кола. Май е по-добре да ти взема стар пикап, ръждясал и с скърцащи пружини, но с добър двигател. Бъки поглежда слънцето с пресметлив поглед. И едно от онези малки ремаркета, в които градинарите товарят косачките и другите си принадлежности. Били вече си го представя. Пикап с олющена на вратите боя, ръждя по праговете и уплътнени с маджун фарове. Овехтяла кълбойска шапка на главата му, чудесна маскировка. Би изглеждал като наемен работник, обикалящ от град на град. Те търсят мъж, който пътува сам, продължава Бъки. Затова ти е нужна Алис. Ако двамата спрете в някое крайпътно кафене, където наемници пият кафе и държат под око магистрала 50, те ще видят само някакъв човек с дъщеря си или племенницата си, пътуващи с раздрънкан стар Дочи Лифорд. Няма да изложа Алис на опасност. Най-неприятното обаче е, че тя вероятно би се съгласила. Взели я с теб, когато отиде да се разправяш с изнасилвачите? Естествено, че не я беше взел, оставил я беше в близкия мотел, но преди да успее да отговори, задната врата се отваря и Алис се прибира. 16. Тя излиза на верандата с зачервени бузи, усмихната и с разчорлена от вятъра коса и Били вижда, с съвсем лека изненада, че днес изглежда много красива. Горе е прекрасно. Вятърът е толкова силен, че за малко да ме отвее, но, мили Боже, Били, вижда се безкраят. В ясен ден, потвърждава Били с усмивка. Алис или не разбира препратката към филма с Барбара Стрейзанд, или е твърде впечатлена от видяното, за да се усмихне дори от любезност. В небето имаше облаци, но имаше облаци и в краката ми. Видях една огромна птица. Едва ли е кондор, но... Напротив, може да е бил кондор, уверява я Бъки. Срещат се по тези чукари, макар аз лично да не съм виждал. А от другата страна, сигурно ми се е привидяло, но май видях хотела, за който ми каза. Тогава примигнах, вятърът беше толкова силен, че ми течаха сълзи, и когато отворих отново очи, беше изчезнал. Този път Бъки не се усмихва. Не си единствената, която го е виждала. Не съм суеверен, но не бих припарил до мястото, където някога се е издигал хотел Панорама. Лоши работи са се случили там. Алис не му обръща внимание. Гледката беше прекрасна и разходката беше прекрасна. И познай какво, Били. На половин километър нагоре по пътеката има дървена колипка. Бъки кима. Сигурно някога са я използвали за почивка през лятото. Изглежда чиста и суха, а вътре има маса и няколко стола. Когато вратата се отвори, влиза слънце. Може да пишеш там, Били. Тя се поколебава. Ако искаш, разбира се. Може би точно така ще направя. Той се обръща към Бъки. От кога имаш тази къща? Бъки се замисля. От 12 години. Не, по-скоро от 14. Как лети времето? Гледам да идвам за по една седмица или няколко дни един-два пъти годишно. Да ме виждат из града. Да не съм съвсем непознат. Под какво име се представяш? Елмър Рандолф. Истинското ми малко име и презиме. Бъки става. Виждам, че сте взели яйца и възнамерявам да ги направя по-мексикански. Той влиза в къщата. Били става и понечва да го последва, но Алис го хваща за китката. Той си спомня как е изглеждала, докато е носил безжизненото и тяло на ръце към къщата на Пиърсън Стрит в проливния дъжд. Това не е същото момиче. Това е друго, по-ведро момиче. Иска ми се да живея тук, заявява тя отново. Глава 18, 1. От уважение към гостите си Бъки е започнал да пуши на верандата, макар из цялата къща да витаят миризливите призраци на стотиците цигари Палмал, които е изпушил, откакто е пристигнал от Ню Йорк. На другата сутрин Били излиза при него, докато Алис се къпе. И пее под душа, което май е най-голямото доказателство, че се възстановява. Момичето каза, че пишеш книга, отбелязва Бъки. Били се разсмива. Съмнявам се, че ще излезе чак книга. Каза и че днес може би ще отидеш да пишеш в лятната къща. Възможно е. Каза, че книгата си я бива. Струва ми се, че тя няма голяма база за сравнение. Бъки сменя темата. Мислех си двамата с нея да отидем на пазар преди обед и да те оставим да работиш на спокойствие. На теб ти трябва нова перука, а на нея и трябват разни женски работи. Не само боя за коса. Нима вече сте го обсъждали. Да, ако щеш, вярвай.
Аз обикновено се будя към 5, или по-скоро пикочният ми мехур ме буди, и след като се облегча, излизам да изпуша една цигара. Тя вече седеше на верандата. Гледахме изгрева. Поговорихме си. Как ти се стори? Бъки кива глава по посока на долитащата от банята песен. На теб как ти се струва? Доста добре всъщност. И аз мисля, че е добре. Може да отидем чак до Болудър, там има по-голям избор. И да се отбием в автокъщата на Рики Патерсън на връщане. Да разгледаме какво предлага. Може да обядваме в Хендианди. Ами ако издирват и теб? Теб са взели на мушка, били. Предполагам, че са ме потърсили в Нью-Йорк, може да са проверили в дома на сестра ми в Куинс, а после са се отказали, защото е безсмислено. Да носи прав. Знаеш ли какво? Първо ще спрем или в Buffalo Exchange, или в Common Threads. Ще ти купим кълбойска шапка, за да си я нахлупиш до ушите. Яху! Бъки гаси цигарата. Момичето много ти се възхищава, да знаеш. Мислите за страшен пичага. Надявам се, че не се е изразила точно така. В банята водата продължава да шурти. Алис още пее, което е чудесно, но на Били му се струва, че колкото и да се мие, ще й е трудно отново да се почувства чиста. Всъщност, казва Бъки, наречете нейния ангел-пазител. 2. След половин час, след като парата в банята се е разнесла, Алис идва до вратата, докато Били се бръсне. Имаш ли нещо против да отида с него? Не. Забавлявай се, дръж си очите отворени на 4 и не се притеснявай да му кажеш да намали радиото, когато пломбите ти започнат да дрънкат. Бъки имаше навика да го усилва до дупка, когато пуснат Creedence Clearwater Revival или Led Zeppelin. Едва ли се е променил. Искам да си взема една-две поли и блузи, както и боя за коса и перука за теб. Ефтини гуменки. А също и бельо, което не е толкова. Алис не довършва изречението. Бельо, каквото смотаният ти чичо би ти купили, не се тревожи, че ще ме засегнеш. Мога да го понеса. Нищо му няма на бельото, което ми купи, но е добре да имам няколко чифта бикини. И сутиен, чиято презрамка не е вързана на възел. Били е забравил за това. Също като за регистрационните номера на Фюжена. Въпреки, че Бъки е на верандата, където пуши и пие портокалов сок, Били няма представа как може да ги съчетава, али снишава глас. Само, че имам съвсем малко пари. Остави Бъки да уреди сметката, а аз ще уредя нещата с Бъки. Сигурен ли си? Да. Алис го хваща за ръката и я стисва. Благодаря ти. За всичко. Благодарността е едновременно ненужна и напълно нормална. С други думи, парадокс. Той обаче не го споменава, а и казва само, няма защо. 3. Бъки и Алис се качват в черок и той потеглят в 8:15. Алис се е гримирала и синините не се виждат. Вече са едва забележими дори без грим. От срещата и стрип до нова не минало повече от седмица, а младите оздравяват бързо. Обадете ми се, ако се наложи, заръчва и той. Добре, тате, отвръща Бъки. Алис обещава на Били, че ще му звънне, ако има нужда, но той вижда, че вече е въодушевена от предстоящото пътуване и си говори с Бъки, както си говорят нормалните хора, ако цялата тази ситуация може да мине за нормална, и си мисли какво ли ще види в тези непознати магазини. Какво ще пробва? Единствената следа от изнасиленото момиче, което Били е забелязал тази сутрин, е дългото изстоене под душа. След като те тръгват, Били поема по пътеката, по която Алис е минала вчера. Спира пред малката колиба, която Бъки нарича лятната къща, и надниква вътре. Дъсченият пот не е боядисан, а единствените мебели са масичка за игра на карти и тризгаваеми стола, но какво повече му трябва? Само машинната, на която пише, и може би една студена кола от хладилника. Ех, живот си живеете вие писателите! Мисли си и се чуди кой ли му е казал това. Май беше Ирв Дин, охранителят в Джерард Тауър. Струва му се толкова отдавна, като нещо случило се в друг живот. И наистина е така. Случило се е в живота на Дейвид Локрич. Отива до края на пътеката и поглежда над дефилето към отсрещния склон, чуди се дали ще види призрачния хотел на Алис. Вижда само няколко въглени колони. Не вижда и кондор. Връща се в къщата за лаптопа и кутийка кола. Занася ги на масата в лятната къща. На отворена врата вътре влиза достатъчно светлина. Сяда предпазливо на един от сгъваемите столове, но той се оказва достатъчно стабилен. Отваря файла с текста и скролва до момента, в който тако подава мегафона на преводача им Фарид.
Тъкмо се кани да продължи от мястото, на което Мартън Рихтер го прекъсва, когато забелязва, че на стената има картина. Става да я разгледа отблизо, защото се намира в отсрещния ъгъл, а утринната светлина не стига чак до там. На картината има храсти, подкастрени в формата на животни. Отляво има куче, отдясно, два зайка, два лъва по средата и нещо подобно на бик за лъвовете. Може и да е носорог. Картината не е много добре нарисувана, зеленото на животните е твърде крещящо и художникът незнайно защо е мацнал по едно червено петно в очите на лъвовете, за да им придаде зловещ вид. Били сваля картината и я обръща с лице към стената. Знае, че в противен случай погледът му непрекъснато ще се отклонява към нея. Не защото е хубава, а именно защото не е. Отваря кутийката с кола, отпива бавно голяма глътка и започва да пише. 4. Хайде, момчета, поткани ни тако. Да влизаме. Подаде на Фарид мегафона с надпис «Добро утро, Виетнам», изписан с маркер отстрани, и му каза да отправи обичайното предупреждение, което в общи линии гласеше да излязат веднага доброволно, за да не ги изкараме навън в чували за трупове. Фарид изпълни нареждането, но никой не излезе. Това обикновено беше моментът, в който влизахме, скандирайки «Ние сме черните коне, на колене, на колене», но този път тако нареди на Фарид да повтори предупреждението. Фарид го погледна озадачено, но отново изпълни нареждането. Пак никой не излезе. Так му каза да потрети. «Какво те прихваща?» Попита Чепа. «Идея си нямам», отвърна тако. «Просто имам лошо предчувствие. Никак не ми харесва онази тераса около купола, например. Виждате ли я? Виждахме я добре. Имаше нисък циментов парапет. Зад нея може да са клекнали челми. Видя, че го зяпаме. Не съм превъртял, просто имам чувството, че нещо не е наред». Фарид беше преполовил поредното предупреждение, когато капитан Хърст, новият командир, пристигна, застанал разкрачен в карусерията на джип, все едно се мислеше за преродения генерал Патън. Отсреща на улицата имаше три жилищни блока, два завършени и един още в строеж, върху които с спрей бяха изписани големи буквича, което означаваше, че са почистени. Поне на теория. Хърст беше нов и навярно не знаеше, че понякога челмите се промъкват обратно в сградите и дори през скапаните им мерници главата му би изглеждала голяма колкото тиква за Хелоуин. «Какво чакате, сержант?» Провикна се капитанът. «Да се мръкне ли? Изчистете тая шибана къща». «Разбрано, капитане», отговори тако. «Нека само им дадем още един шанс да излязат живи». «Няма нужда», извика капитан Хърст и продължи нататък по улицата. «Рече и отсече», каза Лопес голямата стъпка. «Добре, съберете се», нареди ни тако. «Скупчихме се заедно, горещите 8, бившите горещи 9. Тако, Дин-Дин, Клев, Чепа. Голямата стъпка, Джони Капс, аптекаря с пълна раница с лекове. И аз. Виждах цялата групичка, сякаш бях напуснал тялото си и гледах отстрани. Понякога това ми се случваше. Помня откъс лечни изстрели. Ръчна граната избухна някъде зад нас в сектор Кайло, разнесе се онова характерно боботене, а накъде напред изтрещя РПГ, може би в сектор Папа. Помня, че в далечината чух бръмченето на хеликоптер. Помня, че някакъв идиот надуваше пронизително свирка, бог знае защо. Помня колко горещо беше, как потта оставяше чисти дири по мръсните ни лица. И децата на улицата, винаги имаше деца с ожулени колене и тениски на рок групи и рап изпълнители, които не обръщаха внимание на стрелбата и експлозиите, сякаш не съществуваха, наведени да събират гилзи, които да бъдат напълнени отново и раздадени на бунтовниците. Помня, че попипах колана си за бебешката обувка, но нея я нямаше. Събрахме ръце за последен път. Мисля, че тако го усещаше. Може би всички го усещахме, не знам. Помня лицата им. Помня миризмата на English Leather, одеколона на Джони. Той си слагаше помалко всеки ден, пестеше си го, това беше неговият талисман. Помня как веднъж обясняваше, че ако един мъж мирише като джентълмен, не може да умре, Бог не би го допуснал. «Хайде, момчета, напред!» Извика тако и ние тръгнахме. Думите му бяха глупави, детински, защото толкова много неща на война са глупави и детински, но ни надъхаха.
А може би, ако в къщата с големия купол ни чакаха бунтовници, викът му ги беше разколебал за миг, може би се бяха спогледали озадачено и се бяха запитали какви ги вършат и защо са тръгнали да умират заради представата за бог на някой стар и склерозен, имам. Ние сме черните коне, на колене, не колене. Ние сме черните коне, на колене, на колене. Стиснахме събраните си ръце, после се изправихме. Аз държах автомат М4 и носех пушката си М24 приметната на рама. До мен големия клев носеше леката картечница, която напълно заредена тежеше към 10 кг, а патрондаша беше приметнал през едното си мускулесто рамо като вратовръзка. Скупчихме се пред портата. Надупчените сенки, хвърлени от недовършения блок от среща, придаваха на стенописа вид на шахматна дъска, на някои квадрати имаше деца, на други бяха наблюдаващите ги жени и мутавинът. Голямата стъпка носеше специалната си пушка М870 за разбиване на врати, която трябваше да направи ключалката на портата на прах. Тако се отдръпна в страни, та стъпката да си свърши работата, но когато Пабло побутна пробно вратата, тя се отвори с скърцане като във филм на ужасите. С тако се спогледахме, два обикновени магнита за куршуми, в чието глави се въртеше една единствена мисъл – странна работа. Так свира мене, сякаш за да каже, това е положението, и ни поведе на бегом през двора, приведен. Ние го последвахме. На калдърма имаше само една самотна футболна топка. Джордж Динерстайнерит на пътюм. Прекосихме двора, без да изстрелят по нас нито един куршум през обезопасените с решетки прозорци, и стигнахме до къщата. Застанахме по четирима от двете страни на двукрилата входна врата, която беше направена от дебело дърво и беше висока поне 2 метра. На нея бяха гравирани кръстосаният тагани над крилата котва, символът на баптистките батальони. Поредният злокобен знак. Огледах се да видя къде е фарит и го зърнах да стои до портата. Той видя, че го гледам, и свира мене. Разбирах го. Фарит си имаше задължения и тази атака не влизаше в тях. Тако посочи чепа и клев и им даде знак да тръгнат наляво и да проверят прозореца. Аз и голямата стъпка тръгнахме надясно. Надзърнах през прозореца от нашата страна с надеждата, че ще успея да се дръпна на време, ако някоя челма решеше да ми отнесе главата, но не видях никого и никой не стреля по мен. Видях голяма кръгла стая с килими по пода, нисък диван, библиотека, в която беше останала само една самотна книга с меки корици и преобърната масичка. На стената имаше гоблен с препускащи коне. Таванът беше висок почти колкото нефа на католическа църква в малък град, издигаше се поне на 15 метра до купола, през който проникваше слънчева светлина и създаваше впечатлението, че е почти плътна заради танцуващите в нея прашинки. Отдръпнах се, за да направя място на голямата стъпка. Тъй като мен никой не ме беше гръмнал, той погледа вътре по-продължително. От този ъгъл вратата не се вижда, съобщи стъпката. Знам. Обърнахме се към так. Аз му показах с жест, че не е ясно дали вътре е чисто. От прозореца от другата страна чепа му даде същия знак. Отново чухме стрелба, някои изстрели бяха надалеч, други по-наблизо, но със сигурност не идваха от нашия сектор. Голямата къща с купола беше тиха. Футболната топка, която Диндина ритна, се беше спряла в ъгъла на двора. Вероятно в сградата не беше останала жива душа, но аз продължавах да опипвам колана си за шибаната обувка. Осмината се събрахме отново от двете страни на входната врата. Трябва да се подредим, каза Тако. Кой иска да е най-отпред? Аз, казах аз. Тако поклати глава. Ти влезе първи последния път, Били. Стига си се бутал пред куршумите и дай възможност на някой друг. Аз искам да съм първи, каза Джони Капси. Тако каза. Добре, значи ти влизаш пръв. Ето за това днес аз мога да ходя, а Джони, не. Съвсем простичко е. Бог няма някакъв грандиозен план, просто избира на случайен принцип. Тако посочи голямата стъпка, после входната врата. От дясното крило стърчеше голямо желязно резе, подобно на подигравателно изплезен черен език. Стъпката го натисна, но то не помръдна. Портата към двора беше отворена, може би защото в по-спокойни времена децата идваха тук да играят, но самата къща беше заключена. Тако кимна на голямата стъпка и той подпря на рамото си пушката, заредена с специални сачми за разбиване на врати. Ние останалите се подредихме в стегната колона зад Джони. Клев беше втори, защото носеше картечницата. Тако беше зад Клев. Аз бях четвърти.
Аптекаря беше най-отзад, както обикновено. Джони се потеше, докато се надъхваше. Виждах как устните му се движат. Сега ще видите вие, проклетници. Стъпката чакаше сигнала на тако и когато тако го даде, взриви бравата. Голямо парче от дясното крило изхвърча заедно с нея навътре. Джони не се поколеба нито за миг. Блъсна лявото крило с рамо и нахлу в къщата с вик. Къде сте, копелета мр? Стигна само до там, преди бунтовникът, който бе чакал отляво зад вратата, да открие огън с калашника си, насочен не към гърба на Джони, а към краката му. Панталоните му се издуха, все едно ги развия морски бриз. Той извика. Вероятно от изненада, защото още не беше усетил болката. Клев се обърна към нас и извика. Назад, войници! Ние се отдръпнахме и когато се отдалечихме достатъчно, той започна да стреля. Нагласил беше оръжието за продължителен огън, а не за откоси, и повали вратата заедно с мъжа зад нея сред хвърчащи трески, и ятаганите станаха на прах. Бунтовникът падна на пода, надупчен на решето, но въпреки това посегна към една от гранатите на колана си. Хвана я, но тя се изплъзна от пръстите му, все още неактивирана. Клев я изрита надалеч. Виждах Джони над рамото на тако. Вече чувстваше болката. Крещеше и се гърчеше, докато ботушите му се пълнеха с кръв. Изведи го, нареди тако на Клев, след което извика, докторе. Джони направи още една крачка и се свлече. Крещеше. Улучиха ме, о, господи, улучиха ме лошо. Клев тръгна напред с тако по петите и в този момент започнаха да ни обстрелват отгоре. Трябваше да се досетим. Слънчевите лъчи с танцуващите в тях прашинки трябваше да ни подскажат, защото отвън не бяхме видели други прозорци. Стреляха през дупки, пробити ниско в основата на купола, където високата до кръста стена около терасата ги скриваше. Клев бе улучен в гърдите и се олюля назад, стиснал картечницата. Бронираната му жилетка спря този куршум, но следващият го удари в гърлото. Тако вдигна очи към слънчевите лъчи и грабна картечницата. Куршум го удари в рамото. Други два се забиха с пукот в стената. Четвъртият го удари в брадичката. Челюстта му увисна, все едно беше закачена на панти. Той се завъртя към нас, при което швъртящата от тялото му кръв описа дъга, даде ни знак да отстъпим и тогава горната част на главата му се взриви. Усетих удари за миг си помислих, че някой ме е застрелил в гръб, но тогава аптекаря претича покрай мен, стиснал развяващата се лекарска раница за едната през рамка. Не, не, горе са. Изкрещя голямата стъпка, сграбчи другата през рамка на раницата и дръпна лекаря назад и само поради тази причина Клейтън Брикс аптекаря все още е между живите. Куршуми се забиваха в пода на голямата стая и пръскаха парченца плочки навсякъде. Куршуми се забиваха в килимите и вдигаха облаци прах и късчета плат. Един куршум се заби в гоблена и улучи препускащ кон в гърдите. Друг куршум удари масичката и я завъртя. Бунтовниците на терасата сега стреляха равномерно. Телата на тако и клев продължаваха да подскачат, защото продължаваха да стрелят по тях, може би за да са сигурни, че са ги убили, може би за да си изкарат яда, може би и двете. Но не стреляха по Джони, който лежеше по средата на стаята в разрастваща се локва кръв. И пищеше с цяло гърло. Можеха лесно да го довършат, но не искаха. Джони беше при мамката. Всичко това, от момента, в който стъпката разби вратата, до момента, в който челмите на терасата напълниха с куршуми труповете на так и клев, се случи в рамките на минута и половина. Може би по-малко. Когато нещо се обърка, то става за нула време. Трябва да измъкнем капси, каза Чепа. Точно това искат да направим, възрази Дин-Дин. Те не са глупаци, така че и ти не ставай глупак. Ако го оставим, ще умре от загуба на кръв, каза аптекаря. Аз ще го измъкна, заяви стъпката и се затича към вратата, превид почти на две. Сграбчи Джони за бронираната жилетка и започна да го влачи под дъжд от куршуми. Стигна до тялото на мъртвия бунтовник и тогава един куршум го уцели в лицето и това беше краят на Пабло Лопес от Ел Пасо, Тексас. Той падна по гръб и бунтовниците на терасата прехвърлиха огъня си върху него. Джони продължаваше да пищи. Аз мога да стигна до него, каза Дин-Дин. И стъпката така си мислеше, отбеляза Чепа. Тези негодници стрелят точно. Обърна се към мен. Какво да правим, Били? Да повикаме ли въздушни подкрепления? Знаехме много добре, че една ракета Hellfire може да изпепели челмите на терасата, но заедно с тях щеше да убие и Джони Капс.
Аз ще ги застрелям. Не изчаках отговор. Вече нямаше време за дискусии. Изтичах на двора и хвърлих автомата на земята. Изтегляте ли се, шефе? Попита Фарид. Не му отговорих, а прекосих улицата тичешком до незавършения блок. Нямаше врата. Вътре беше сенчесто и миришеше на мокър цимент. В фоайето имаше цяла съкровищница от консерви, пакетирани храни и шоколади хърши. Имаше и стек кока-кола, а върху него купчина с писание лов и риболов. Някой предприемчив иракчанин явно използваше стрежа, за да върти търговия. Хукнах нагоре по стълбите. На първата площадка имаше купища буклуци. На втората някой беше написал с спрейянки, махайте се, любимо послание в тази част на света. Още чувах стрелбата от другата страна на улицата и писъците на Джони Капс. Не чух кога са застреляли Пийт Кешман, но го застреляха. Дин-дин каза, че последните думи на Чепа били, мога да стигна до него без проблем, вече е съвсем наблизо. На четвъртия етаж вече нямаше стени и слънцето ме блъсна в очите като юмрук. Заобиколих ръчна количка, пълна с изсъхнал цимент, избутах настрани купчина дъски и продължих да тичам. Дишах тежко като куче и от мен течеше пот. Стълбите свършиха на шестия етаж, но това беше добре, защото така се намирах на нивото на върха на купола от другата страна на улицата и гледах терасата отгоре. Трима бяха. Стояха на колене с гръб към мен. Преметнах ремъка на пушката си през рамо и подпрях дулото на едно парче арматура, което стърчеше удобно от недовършената стена. Тримата бунтовници се смееха и се поздравяваха, все едно гледаха футболен матч и техният отбор печелеше. Прицелих се в главата на онзи по средата. Не беше голяма колкото тиква за Хелоуин, но се виждаше достатъчно добре. Натиснах спусъка и главата му отлетя на мига. На нейно място по извитата стена на купола сега се стичаха кръв и мозък. Другите двама се спогледаха изумено, какво стана? Застрелях втория и третият се прилепи до циментовия парапет, като сигурно си мислеше, че ще му осигури прикритие. Това не му помогна. Застрелях го в гърба. Той не помръдна повече. Не носеше бронирана жилетка. Сигурно е вярвал, че Аллах го пази, но явно днес Аллах беше заед с друго. Слязох на бегом обратно по стълбите и пресякох улицата. Фарид продължаваше да стои при портата. Дин-дин и аптекаря бяха във веселата къща, аптекаря коленичил до Джони. Вече беше отрязал крачолите на панталоните му. Парчета от кости се бяха закачили за плата и стърчаха през кожата. Дин-дин крещеше по радиостанцията на аптекаря, че има жертви, много жертви, сектор Лима, голяма къща с купол, евакуация, евакуация, пратете хеликоптери и така нататък. Боли. Пищеше Джони. Боже господи, ужасно боли. Гълтай, нареди му аптекаря и му даде таблетки морфин. Боже, защо не умрях, защо не ме убиха, божичко боли и... Аптекаря отвори устата на Джони с два пръста и пъхна таблетките. Сдъвчи ги и ще видиш Бог. Какво е станало тук, войници? Обърнах се и видях Хърст. Все още стоеше разкрачен и се правеше на генерал Патън, но изглеждаше така, все едно всеки момент ще повърне. Вие как мислите? Озъби му се Дин-дин. Каквото става в Фалуджа. Сър. Аптекаря се обади. Ако не му прилеем кръв веднага, той ще. 5. Онова, което изважда Били от спомените за Ирак, е нещо, което е чувал в Ирак като част от безспирния фестивал Ала Фалуджа, стържещата китара на Ангъс Янг в песента Dirty Deeds Dundert Cheap. Бъки и Алис явно се връщат от разходката си по магазините. Били поглежда часовника и вижда, че е 3:15 след обед. Седял е тук с часове без ни най-малка представа за времето. Довършва изречението, запазва файла, прибира лаптопа в чантата и тък му се кани да излезе, когато случайно поглежда към картината, която е свалил и обърнал с лице към стената, за да не го разсейва с примитивните си ярки цветове. Закачва я обратно на кукичката, може би вероятно защото все още е в режим на морски пехотинец и помни мантрата на сержанта Пингтън да го духаш. Излезеш ли през някоя врата, не оставяй след себе си следа. Разглежда картината намръщено. Храстът с формата на куче е отдясно, храстите с форма на зайци са отляво. Не бяха ли разположени обратно сутринта? И лъвовете като че ли са се приближили? Объркал съм се, мисли си Били, но преди да излезе от лятната къща пак сваля картината. Не забравя и да я обърне с лице към стената. 6. Когато наближава къщата, музиката става още по-силна.
Тъй като няма съседи, Бъки може да я надуе до дупка. Явно е пуснал сборен диск, защото следа и си иди си започва песен на Металика. Докарали са нова кола, нова поне за тях, и Били се спира да я огледа, преди да се качи по стълбите. Тъй като под верандата вече няма място, са я паркирали в края на пътеката. Автомобилът е пикап Dodge Ram, модел от началото на 21 век, някога бил син, но сега почти сив. Фаровете не са уплътнени с маджун, но двойната предна седалка е закърпена с парче черно тиксо, а праговете са яката ръждясали. Както и карусерията, в която има косачка за трева, навярно по-стара и от самия автомобил. Отзад е закачено ремърке на две колела, доста очукано и празно. Докато тръгне да се качва по стълбите, Металика приключват и запяват Tom Waits. Били спира на прага. Бък и Алис танцуват по средата на голямата стая. Тя е с нова блуза без ръкави, бузите й са румени и очите й блестят. С коса, вързана на конска опашка, спуска се до средата на гърба й, прилича на тинейджерка. Смее се и очевидно страшно се забавлява. Може би защото Бъки е доста некадърен танцор, а може би просто защото е хубаво. Бъки му показва знака на победата с две ръце и продължава да ситни. Прави пирует и Алис се завърта в другата посока. Забелязва Били, подпрян на вратата, разсмива се отново и разклаща бедра, при което опашката й се полюлява като махало. Песента на Tom Waits свършва. Бъки отива до уредбата и взима думата на Боб Сигър, преди да се е разпял за Бетило. После се тръшва на дивана и се потупва по гърдите. Прекалено стар съм за танци. Алис, която още дълги години няма да е прекалено стара за танци, се обръща към Били въодушевено. Видя ли пикапа? Да. Идеален е, нали? Били кимва. Който го види, след 5 минути ще го е забравил. Поглежда Бъки на драмото й. В какво състояние е? Рики твърди, че е добре за толкова стара бракма. Харчи малко повечко. Е, може би харчи доста повечко. С Алис го покарахме пробно и ни се стори добър. Окачването е по-увиснало, но може да се очаква при старата ратайка като тази. На Рики му се откъсна от сърцето за 3300. Аз го карах на връщане, хвали се Алис. Все още е опиянена от пазаруването или от танците, или от двете. Били се радва за нея. С скоростен лост е, но аз се учих да шофирам на кола с скоростен лост. Войчо ме научи. Първо надолу, после настрани, леко напред и потеглящи. Били не може да сдържи смеха си. Той се е научил да шофира в къщата на вечната боя, за да може да помага, след като гад, Глендатън в книгата, е постъпил в армията. Господин Степенек, господин Спек в книгата, го е учил с помощта на същото стихче. Взех ти нещо, казва тя. Само почаквай да видиш. Хуква към съседната стая, за да го донесе, и Били поглежда Бъки. Бъки кимва и вдига окоръжително палци, всичко е наред. Алис се връща с кутия, на която с декоративен шрифт е изписано костюми и аксесуари. Подава му я. Били я отваря и изважда нова перука, сигурно два пъти по-скъпа от онази, която е поръчал от Амазон. Тази не е руса, а черна, прошарена щедро с бели косми и е по-дълга от перуката на Долтън Смит. Косата е и по-гъста. Тогава му хрумва друга мисъл, която изтиква всичко останало от ума му. Не ти харесва. Усмивката на Алис помръква. Напротив, много ми харесва. Той рискува да я прегърне. Тя откликва. Значи всичко е наред. 7. Денят, в който Били и Алис са пристигнали, е бил почти летен, но втората им нощ в хижата на Бъки е по-хладна, а свирещият в страхите вятър е направо студен. Били изважда няколко кленови цепеници изпод верандата и Бъки пали малката желязна печка в кухнята. После сядат на масата и разглеждат снимките, които Били е принтирал, някои от Google Earth, други от уебсайта за недвижими имоти Zillow. На тях се виждат дворът и интериорът на къща, разположена на Cherokee Drive номер 1900 в град Пайот, който всъщност е северно предградие на Лас Вегас. Това е домът на Николай Маджарян. Зад къщата се издигат хълмовете Пайот. Сградата е снежно-бяла и е на 4 етажа, като всеки следващ е разположен малко по-навътре от предишния, поради което прилича на гигантско стълбище. Вечер сигурно се разкрива великолепна гледка към центъра на Вегас, мисли си Били, особено от покрива. На изображенията от Google Earth виждат високата стена, обграждаща имота, централната порта и алеята, водеща до къщата, всъщност си е път, дълъг поне километър и половина.
На около 200 метра от къщата има хамбар, може би конюшня, понеже до него има заграждение за разходка на коне. Има още три постройки, една голяма и две по-малки. Били смята, че прислугата живее в най-голямата, която едно време са наричали общежитие, а може би все още я наричат така. Другите две постройки сигурно служат за склад и работилница. Не вижда нищо, което да прилича на гараж, и пита Баки какво мисли. Предполагам, че е вграден в склона на първия хълм. Баки почуква с пръст залесеното възвишение зад имението. Само че вероятно прилича повече на хангар, достатъчно голям, че да побере десетина коли. Дори повече. Ник си пада по класически автомобили, поне така съм чувал. Предполагам, че всеки си има по някоя тръпка, която може да се задоволи само с пари. Има много неща, които не могат да се купят с пари, мисли си Били. Алис разглежда снимките от Зилоу. Боже, в тази къща има поне 20 стаи. Вижте, отзад има басейн. Чудесно изглежда, съгласява се Били. Има всички екстри. А може и още да е добавил, защото тези снимки трябва да са от времето преди Ник да купи имота. Платил е за него 15 милиона. Прочетох го на уебсайта Зилоу. А ме прекара с някакви си мизерни милион и половина, мисли си. Снимките на двора от уебсайта Зилоу показват неща, които не могат да се видят в Google Earth. Моравата, например, ярко-зелена и осеяна с лехист цветя. Заграждението за конете е също толкова зелено. Тук там има насадени на групички палми, под чиято сянка са разположени градински мебели. Колко ли стотици хиляди галони вода са нужни, за да прилича имението на райска градина насред пустинята? Колко ли градинари? Колко домашни помощници? И колко главорези пребивават там постоянно, в случай че наемен убиец на име Били Съмърс реши да дойде да си потърси остатъка от кървавите пари? Кръстил го е Промънтари Пойнт, казва Бъки. Порових се, невероятно е какви неща можеш да откриеш само с достъп до компютър в наши дни, ако знаеш как да проникнеш в по-тъмните кътчета на интернет. Ник живее в имението от 2007 и тъй като планината му пази гърба, до сега никой не го е безпокоил. Може да е станал малко небрежен, но не бих разчитал на това. Да, мисли си Били, не можем да разчитаме на това. Човек, който е готов да се отърве така лесно от дългогодишен ценен сътрудник като Джорджо Пилиели, не бива да бъде подценяван. Единственото, което знае със сигурност, е, че Ник го търси. Чака го. Само че Ник едва ли има представа колко е ядосан Били. Сключили са сделка. Той е изпълнил задачата си. Вместо да изпълни своето обещание обаче, Ник го е прекарал. После се е опитал да го убие. Ако се срещнат лице в лице, Ник навярно ще отрече, но Били знае истината. Ник също я знае. Бъки посочва едно място в двора на снимка от Google Earth. Това квадратче е кабинка за охрана, в която със сигурност има хора. Охранители. Гарантирам ти го. Били не се съмнява. Пита се колко ли хора е наел Ник, за да пазят кралството му. Във филм с Силвестър Сталон или Джейсън Стейтън биха били десетки, въоръжени с всичко от картечници до базуки, но това е реалният живот. Петима, може би само четирима души с автоматични пистолети или пушки, или и двете. Но Били е само един и не е Силвестър Сталон. Алис изважда една снимка от Google Earth и я слага по средата на масата. Какво е това? Не го видях на никоя от снимките в Зилоу. Бъки и Били поглеждат. На снимката се вижда западната част на зида, който свършва при скалисто възвишение. След малко Бъки казва. Мисля, че е служебен вход. Тези подробности не фигурират на снимките в сайтовете на агенциите по недвижими имоти, както не фигурират и бараките, в които държат буклука, докато дойдат да го извозят. Агенциите по недвижими имоти показват само блясъка. Какво мислиш, Били? Не знам. Но започват да му хрумват интересни идеи. Колкото повече си мисли за очукания стар пикап, толкова повече му харесва. Както и новата перука.